27-та година, 2-1 година след нея. 1-2-9-1-1, 1419,4 през януари тази година, 2-1 година след нея, в едно дъждовно неделно утро без каквито и да било формалности Исус напусна своето семейство, обяснявайки само, че тръгва за Тивериада, след което се кани да посети други градове в околностите на Галилейското езеро. Така той ги напусна и вече никога не се завърна в луното на семейството. 1-2-9-1-2, 1419,5, той прекара седмицата в Тивериада, новия град, на който скоро предстоеше да стане приемник на Сефорис като столица на Галилея. И не намирайки тук нищо интересно за себе си, продължи пътя си през Емагдала и Витсаида и пристигна в Капернаум, където спря, за да посети приятеля на своя баща, Зеведей. Неговите синове бяха рибари, самият той строеше лодки. Исус Назарянин беше специалист както в проектирането, така и в строителството, той майсторски обработваше дърво и Зеведей се беше наслушал на разкази за изкуството на назарецкия майстор. Зеведей вече отдавна се замисляше за строителството на лодки с подобрена конструкция и сега той разказа за своите планове на Исус, като предложи на спрелия при него дърводелец да участва в делото му, и Исус охотно се съгласи. 1-2-9-1-3, 1419,6, Исус работ с Зеведей малко повече от година, но за това време той създаде лодки с нова конструкция и внедри принципно нови методи за тяхното приготвяне. Благодарение на по-съвършената технология и значително подобрените методи за попарване на дъските, Исус и Зеведей започнаха да строят лодки с изключително високо качество, които бяха много по-безопасни при плаването си по езерото, отколкото лодките от предишните типове. В течение на няколко години поръчките за тези лодки от нов тип превишаваха възможностите на малкото предприятие на Зеведей. След по-малко от 5 години практически всички използвани на езерото лодки бяха построени в работилницата на Зеведей в Капернаум. Исус стана широко известен в кръга на галилейските рибари като създател на нови лодки. 1-2-9-1-4, 1420,1, Зеведей беше достатъчно осигурен човек. Неговите работилници за лодки се разполагаха на езерото на юг от Капернаум, а неговият дом стоеше на брега недалеч от риболовния център на Витсаида. Исус прекара в Капернаум повече от година и през това време живееше в семейството на Зеведей. Той вече отдавна се трудеше в самота, т.е. без баща, и за това се наслаждаваше на работата с баща-партньор. 1-2-9-1-5, 1420,2, жената на Зеведей, Саломия, беше роднина на Ханан, който тогава беше първосвещеник в Йерусалим. Снет от длъжност само 8 години по-рано, Ханан както преди оставаше най-влиятелен от садуките. Саломия стана страстна поклонница на Исус. Тя го обичаше както своите собствени синове Яков, Йоан и Давид, а четирите дъщери се отнасяха към него като към по-голям брат. Исус често отиваше на риболов с Яков, Йоан и Давид и те установиха, че той е не само изкусен строител на лодки, но и опитен рибар. 1-2-9-1-6, 1420,3, в течение на цялата тази година Исус всеки месец изпращаше пари на Яков. Той се върна в Назарет през октомври, за да присъства на сватбата на Марта, след което не се появи тук повече от 2 години, завръщайки се едва преди двойната сватба на Симон и Юда. 1-2-9-1-7, 1420,4, в течение на тази година Исус продължаваше да строи лодки и да наблюдава живота на хората на земята. Той често посещаваше стоянката на керваните, тъй като пътят от Дамаск на юг преминаваше през Капернаум. В Капернаум се намираше голям римски гарнизон, възглавяващият го офицер беше езичник, обърнат във вярата в Яхве, благочестив човек, както наричаха такива прозелити евреите. Този офицер, произхождащ от богато римско семейство, реши да построи в Капернаум прекрасна синагога, която той предаде на евреите малко преди Исус да се засели при Зеведей. В течение на по-голямата част от тази година Исус прекара тук повече от половината от всички богослужения и някои от пребиваващите в синагогата керванни пътници познаха в него дърводелеца от Назарет. 1-2-9-1-8, 1420,5, когато дойде време да се плащат налозите, Исус се регистрира като квалифициран занаятчия от Капернаум. От този ден и до края на своя земен живот го знаеха като жител на Капернаум. Той никога не заявяваше някакво друго официално местожителство, макар че по силата на разни причини позволяваше да го приемат за жител на Дамаск, Витания, Назарет и даже Александрия. 1-2-9-1-9, 1420,6, в Капернаумската синагога той откри много нови книги, пазещи се в библиотечните съндъци, и минимум 5 вечери в седмицата прекарваше в интензивни занимания. Една от свободните вечери той отделяше за общуване с големите, а другата прекарваше с младежите. В личността на Исус имаше нещо благодатно и въодушевяващо, което неизменно притегляше към него младите хора. В неговото общество те винаги се чувстваха леко и непринудено.
Вероятно главната тайна за неговия успех в общуването с тях се заключаваше в това, че той постоянно се интересуваше от всичките им дела и в същото време рядко им даваше съвети, ако не го питаха. 129-110-1420,7 Семейството на Заведей почти боготвореше Исус ни. Вечер никога не пропускаше разискванията с въпроси и отговори, които Исус провеждаше всяка вечер след вечеря допреди да тръгне да се занимава в синагогата. Младите съседи също посещаваха тези вечерни беседи. На тези неголеми събрания Исус даваше различни прогресивни наставления, прогресивни точно до толкова, доколкото бяха достъпни за разбирането на слушателите. Той беседваше с тях съвсем непринудено, изразяваше своите идеи и идеали относно политиката, социологията, науката и философията, но властна категоричност се появяваше в неговия тон, когато ставаше дума за религията, връзката на човека с Бога. 129-111-1421,1 Веднъж в седмицата Исус провеждаше събрания, на които присъстваше цялото семейство, а също така и кълфите й. Помощните брегови работници, тъй като Заведей имаше много наемни работници. Именно сред тези труженици Исус за пръв път беше наречен учител. Всички го обичаха. На Исус му харесваше да работи с Заведей в Капернаум, но той тежеше за децата, играещи до стената на дърводелската работилница в Назарет. 129-112-1421,2 От синовете на Заведей Яков повече от другите се интересуваше от Исус като от учител и философ. Йоан ценеше преди всичко неговите религиозни учения и възгледи. Давид уважаваше в него майстора, но малко се замисляше за неговите религиозни възгледи и философски учения. 129-113-1421,3 Юда често идваше тук през съботите, за да слуша речите на Исус в синагогата, и оставаше, за да го посети. И колкото повече време прекарваше Юда в компанията на своя по-голям брат, толкова повече той се убеждаваше, че Исус наистина е велик човек. 129-114-1421,4 През тази година Исус се издигна до ново ниво на овладяване на човешкия разум и достигна нови висоти в осъзнатото общуване с вътрешния настройчик на съзнанието. 129-115-1421,5 Това беше последната година от неговия спокоен живот. Занапред Исус никога нямаше да прекара цяла година на едно място или с едно и също занимание. Бързо се приближаваха дните на неговите земни странствания. Периодите на напрегна дейност не бяха далеч в бъдещето, а сега, между простия, но необичайно енергичен живот в миналото и още по-наситеното и напрегнато обществено служене, на него му предстоеше да прекара няколко години в активни пътешествия и най-разнообразен личен труд. Той трябваше да завърши своята подготовка като човек от дадения свят преди да стане учител или проповедник, съвършен богочовек от божествения и постчовешки стадии на своето урантийско посвещение. 2.28 година, 2.2 година след нея. 129-2-1-1421,6 През март, 2.2 година от нея, Исус напусна Заведей и Капернаум. Той поиска малко пари за покриване на разходите си в Йерусалим. Докато работеше с Заведей, той вземаше само неголеми суми, които всеки месец изпращаше в Назарет. Всеки месец Йосиф и Юда поред идваха в Капернаум за пари и ги отнасяха в Назарет, риболовният център на Юда се намираше само на няколко километра на юг от Капернаум. 129-2-2-1421,7 Когато Исус напусна семейството на Заведей, той се съгласи да остане в Йерусалим до Пъската и всичките обещаха да дойдат на празника. Те даже се уговориха да направят съвместна пасхална трапеза. Всички бяха много опечалени от заминаването на Исус, особено дъщерите на Заведей. 129-2-3-1421,8 Преди Исус да напусне Капернаум, той проведе продължителен разговор със своя нов другар и близък приятел, Йоан Заведеев. Той каза на Йоан, че се кани да пътешества, докато дойде неговото време, и помоли Йоан ежемесечно да изпраща вместо него в Назарет определена сума пари до тогава, докато не бъдат изразходвани полагащите му се пари. И Йоан му обеща следното: «Мой учителю, занимавай се със своите дела и върши своя труд на света, аз ще действам от твое име по този и всеки друг въпрос и ще помагам на твоето семейство така, както бих гледал своята собствена майка и както бих се грижил за своите родни братя и сестри. Аз ще изразходвам твоите средства, които се пазят при моя баща, така, както ти се разпореди и в зависимост от необходимостта, а ако твоите пари свършат и аз не получа нищо от теб, а твоята майка се нуждае, ще деля с нея своите собствени средства. Върви с мир. Аз ще действам вместо теб по всички тези въпроси.
1:29:24:1422,1. Затова след като Исус тръгна за Йерусалим, Йоан провери при своя баща Зеведей полагащите се на Исус средства и беше удивен от това, колко внушителна беше тази сума. Предвид това, че Исус остави този въпрос изцяло в негови ръце, те решиха, че е най-добре да вложат парите в недвижимо имущество и да използват дохода в помощ на назаретското семейство, и тъй като Зеведей знаеше. За една неголяма къща в Капернаум, която беше заложена и предназначена за продажба, той нареди на Йоан да купи тази къща с парите на Исус и да се разпорежда със собствеността на своя другар с правата на опекун. И Йоан постъпи така, както му каза неговият баща. В течение на 2 години арендата за дома се използваше за погасяване на дълга, а скоро Йоан получи от Исус голяма сума пари за нуждите на семейството на учителя и събралите се средства почти изцяло стигнаха за изплащане на задължението. Зеведей предостави недостигащата част и Йоан в определеното време погаси дълга, придобивайки пълно право на собственост над тази двустайна къща. По такъв начин Исус стана притежател на дом в Капернаум, но те не му съобщиха нищо за това. 1:29:25:1422,2. Когато назаретското семейство узна, че Исус е напуснал Капернаум, те, не знаейки за неговото финансово съглашение с Йоан, решиха, че е настанало време да се справят без по-нататъчната помощ на Исус. Яков помнеше за своя договор с Исус и с помощта на своите братя веднага пое върху себе си пълната отговорност за грижата за семейството. 1:29:26:1422,3. Но да се върнем към Исус в Йерусалим. В течение на 2 месеца по-голямата част от времето си той прекарваше в храма, където слушаше диспути и от време на време посещаваше различни училища на равините. В съботите обикновено ходеше в Витания. 1:29:27:1422,4. Иисус донесе в Йерусалим писмо от Саломия, жената на Зеведей, представяща го на бившия първосвещеник Ханан като човек, към когото тя се отнасяше, като към роден син. Ханан му отдели много време и лично беше с него във всички многобройни йерусалимски академии, подготвящи религиозни учители. Независимо от това, че Исус всестранно се запозна с тези училища и внимателно изучи техните методи на преподаване, той не зададе публично нито един въпрос. Макар че Ханан се отнасяше към Исус като към велик човек, той беше в недоумение и не знаеше какво да го посъветва. Той разбираше колко глупаво би било да му препоръча да постъпи в което и да е йерусалимско училище като ученик, от друга страна, той добре знаеше, че на Исус никога няма да се предостави статут на официален учител, тъй като той не се е занимавал в тези училища. 1:29:28:1422,5. Скоро настъпи пасхалната седмица. Заедно с тълпите поклонници от всички краища на света от Капернаум в Йерусалим пристигна Зеведей с цялото си семейство. Всичките останаха в просторния дом на Ханан, където отпразнуваха пъската като едно щастливо семейство. 1:29:29:1422,6. Още преди завършването на тази пасхална седмица Исус съвсем случайно се срещна с един богат пътешественик и неговия син, млад човек на около 17 години. Бащата и синът бяха родом от Индия, канейки се да посетят Рим и други места по Средиземноморието, те решиха да тръгнат към Йерусалим за пъската с надеждата да намерят човек, който да стане преводач за двамата и учител за юношата. Бащата настояваше Исус да се съгласи да тръгне заедно с тях. Исус му разказа за своето семейство и за това, че от негова страна едва ли би било честно да се отдели за почти 2 години, та нали за това време неговото семейство може да се окаже в нужда. В отговор на това пътешественикът от изток предложи на Исус заплата за 1 година предварително, за да може с тези пари неговите другари, разпореждащи се с тези пари от името на Исус, да могат да издържат неговото семейство. И Исус се съгласи да направи това пътуване. 1:29:21:1423,1. Исус предаде тази голяма сума на Йоан, сина на Зеведей. И вие вече знаете, че Йоан използва тези пари за погасяване на дълга за къщата в Капернаум. Исус изцяло посвети Зеведей в плановете на своето пътешествие по Средиземноморието, но му каза да не разказва за това никому, даже на своите роднини, и за цялото това дълго време с продължителност почти 2 години Зеведей действително нито веднъж не разкри неговото местопребиваване. Когато Исус се върна от пътешествието, назаретското семейство вече почти не се надяваше да го види жив. Само благодарение на уверенията на Зеведей, който няколко пъти посети Назарет заедно със своя син Йоан, в сърцето на Мария още тлеше надежда. 1:29:21:1423,2. В течение на цялото това време положението на назаретското семейство оставаше крайно благополучно, Юда съществено увеличи своята квота и продължаваше да плаща увеличена вноска до своята женитба. Независимо от това, че те почти не се нуждаеха от помощ, Йоан Зеведеев всеки месец правеше подаръци на Мария и Рут,
както му беше поръчал Исус. 3.29 година, 23 година след нея. 1.29.3.1. 1423.3. Цялата 29-та година от живота на Исус отиде за завършване на пътешествието по Средиземноморието. Основните събития, в тази степен, в която ни е позволено да разкрием този опит, се разглеждат в повествуванията, следващи непосредствено след настоящия документ. 1.29.3.2. 1423.4. По време на пътешествието по римския свят Исус, по силата на много причини, беше известен като дамаския книжник. Но в Коринт и на други места, където той се спираше по обратния път, го знаеха като еврейския учител. 1.29.3.3. 1423.5. Този период в живота на Исус беше наситен със събития. По време на пътешествието той много общуваше с хората, но въпросният опит е този етап от неговия живот, който той никога не разкри нито пред членовете на своето семейство, нито пред когото и да било от апостолите. Исус преживя своя живот в плът и напусна този свят така, че никой, освен Заведей от Витсаида, не узна за това дълго пътешествие. Някои от неговите другари смятаха, че се е върнал в Дамаск, други предполагаха, че е заминал за Индия. Неговото собствено семейство клонеше към мнението, че е бил в Александрия, тъй като знаеха, че някога го канеха там на длъжност помощник Хазан. 1.29.3.4. 1423.6. Когато Исус се върна в Палестина, той не направи нищо, за да измени мнението на своето семейство, което смяташе, че той е отишъл от Йерусалим в Александрия. Той им позволи да продължават да вярват, че през цялото време, в течение на което го нямаше в Палестина, е прекарал в този град на знанията и културата. Само Заведей, строителят на лодки от Витсаида, знаеше истината, но Заведей не каза на никого. 1.29.3.5. 1423.7. Във всички свои опити да разгадаете смисъла на живота на Исус на Урантия, вие следва да помните за мотивите за посвещаването на Михаил. Ако искате да постигнете значението на неговите много и на пръв поглед странни постъпки, трябва да разберете целта на неговото пребиваване във вашия свят. Той внимателно следеше да не направи собствения си живот предмет на прекомерно и всепоглъщащо внимание. Исус не искаше да прибягва до необичайно и неотразимо въздействие над другите хора. Той беше изцяло предан на делото по разкриване на небесния Отец пред своите смъртни събратя и едновременно посветен на възвишената задача да преживее своя земен живот така, че в течение на целия си живот да се подчинява на волята на същия този райски баща. 1.29.3.6. 1424.1. Освен това смъртните, изучаващи живота на Исус на земята, ще могат по-добре да разберат това божествено посвещение, ако винаги помнят следното. Макар че Исус преживя своя живот в инкарнация на Урантия, той преживя този живот за цялата своя вселена. В живота, преживян от него в плът, имаше нещо особено въодушевяващо за всяка обитавана сфера във вселената Небадон. Това е вярно и по отношение на тези светове, които станаха обитаеми след неговото незабравимо пребиваване на Урантия. И това ще бъде вярно по отношение на всички светове, на които ще могат да се появяват волеви създания в продължение на цялата бъдеща история на тази локална вселена. 1.29.3.7. 1424.2. В течение на пътешествието по римския свят и благодарение на придобития за това време опит си над човешки практически завърши своята образователна подготовка чрез общуване с най-различни народи, населяващи света в това време и в това поколение. Благодарение на получената при пътешествията подготовка към времето на завръщането на Исус в Назарет в него се оформи почти пълна представа за това, как на Урантия човекът живее и твори своята съдба. 1.29.3.8. 1424.3. Истинската цел на неговото пътешествие по страните от басейна на Средиземно море беше да опознае хората. Той се сближи с стотици представители на човешкия род. Срещна и заобича най. Различни хора, богати и бедни, знатни и прости, черни и бели, образовани и необразовани, културни и некултурни, с животински и духовни наклонности, религиозни и нерелигиозни, нравствени и безнравствени. 1.29.3.9. 1424.4. По време на пътешествието по Средиземно море Исус постигна големи успехи в своята човешка задача, овладяване на материалния смъртен разум, а неговият вътрешен настройчик извърши огромен прогрес във възвисяването и удохотворяването на същия този човешки интелект. Към края на това пътешествие Исус от първа ръка, с цялата си човешка увереност знаеше, че той е син Божий, син Създател, син на всеобщия баща. Настройчикът все по-често успяваше да пробуди в съзнанието на сина човешки смътни спомени от общуването с неговия божествен отец преди той да пристъпи към организацията и управлението на локалната вселена Небадон.
Така настройчикът постепенно пробуждаше в съзнанието на Исус необходимите спомени за неговото предишно божествено битие в течение на различните епохи на неговото практически вечно минало. Последен от демонстрираните от настройчика епизоди от предчовешкия му опит беше прощалната среща на Михаил с Емануил Селвингтонски непосредствено преди той да престане да осъзнава своята личност, за да пристъпи към инкарнация на Орантия. Този последно запечатан в паметта му образ на предчовешко съществуване ясно се прояви в съзнанието на Исус в същия този ден, когато Йоан го кръсти в Йордан. 4. Исус човекът. 1.2.9.4.1.1424.5 за наблюдаващите небесни разумни същества от локалната вселена пътешествието на Исус по Средиземноморието беше най-завладяващото от всичките му земни изпитания, поне за целия му живот до разпъването и смъртта на кръста. Този етап беше възхитителният период от неговото лично служение в противоположност на приближаващата се епоха на общественото служение. Завладяващият характер на този уникален епизод се усилваше още и от това, че той продължаваше да остава дърводелецът от Назарет, строителят на лодки от Капернаум, книжникът от Дамаск. Той все още беше синът човешки. Той все още не беше постигнал съвършено владеене на своя човешки разум, настройчикът все още не беше овладял смъртната индивидуалност и не беше я направил своя неотменима част. Той все още беше човек сред хора. 1.2.9.4.2.1425.1 в течение на тази 29-та година чисто човешкият му религиозен опит, личният му духовен растеж, практически достигна своя апогей. Опитът от духовното развитие представляваше последователен постепенен растеж от момента на пристигането на настройчика на съзнанието чак до този ден, когато стана окончателното установяване и потвърждение на неговото естествено и нормално отношение между материалния разум на човека и присъстващия в разума дух, феноменът на съединяването на тези два разума заедно, опитът, който синът човешки, като въплътен смъртен от обитаемия свят, напълно и окончателно постигна в деня на своето кръщение в река Йордан. 1.2.9.4.3.1425.2 Макар че в течение на тези години да не изглеждаше, че Исус се предава често на непосредствено общуване с Небесния Отец, той все повече усъвършенстваше ефективните методи на лично общуване с пребиваващото в него духовно присъствие на райския баща. Той живееше истински и пълнокръвен живот в плът. Това, което той знае от свой собствен опит, е еквивалентно на реалността, обединяваща цялата същност на живота на хората в материалните светове на времето и пространството. 1.2.9.4.4.1425.3 Синът човешки преживя цялата широка гама на човешките чувства, от висша радост до най-дълбока печал. Той беше дете на радостта, рядко весело същество, и заедно с това той беше мъж на скръпта, запознат с тъгата. В духовен смисъл той преживя смъртен живот отдолу догоре, от начало до край. От материална гледна точка той избягваше социалните крайности на човешкото съществуване, но в интелектуално отношение позна всестранния и изчерпващ опит на човешкия род. 1.2.9.4.5.1425.4 Исус знае мислите и чувствата, подбудите и импулсите на еволюиращите и възходящи смъртни от обитаемите светове, от раждането до смъртта. Той преживя човешкия живот от изворите на физическата, интелектуална и духовна индивидуалност, преминавайки през младенчеството, детството, младостта и зрелата възраст, чак до човешкия опит на смъртта. Той не само преживя тези обичайни и привични човешки периоди на интелектуално и духовно развитие, но също така изпита изцяло и тези по-високи и прогресивни стадии на съгласуваност на човека и настройчика, които са достъпни за малцина от смъртните на Орантия. Затова той изпита целия живот на смъртен човек, не само свойствен на вашия свят, но и присъщ на висшите и най-развити светове, утвърдили се в светлината и живота. 1.2.9.4.6.1425.5 Макар че този съвършен живот, преживян в образа на смъртна плът, не получи безусловно и всеобщо одобрение от страна на неговите смъртни събратя, от тези, които се оказаха негови съвременници на земята, при все това животът, който Исус Назарянин преживя в плът на Орантия, действително получи пълното и безусловно признание на всеобщия баща, тъй като една и съща личност, за един и същи живот стана едновременно най-пълното разкритие на вечния Бог пред смъртния човек и пример на усъвършенствана човешка личност, удовлетворяваща безкрайния Създател. 1.2.9.4.7.1425.6 Именно в това се състоеше неговата истинска и висша цел. Той слезе на Орантия, не за да стане съвършен и изчерпващ пример за всяко дете или възрастен от една или друга епоха. Наистина в неговия пълен, богат, прекрасен и благороден живот ние можем да намерим много от това, което е възвишено образцово, божествено. Въодушевяващо, но то се обяснява с това, че той преживя истински и неподправен човешки живот.
Исус живе на земята, не за да даде на останалите пример за подражание. Неговият живот в плът беше изпълнен с тази милосърдна загриженост, с която може да бъде отбелязан и вашият живот на земята, и преживявайки смъртния си живот в своята епоха такъв, какъвто той беше, той стана пример за всички нас, подбуждайки и нас така да преживеем своя живот, в своята епоха и такива, каквито сме ние. Вие може да не се издигнете до неговия живот, но сте способни да вземете решение да преживете своя живот така, както той преживя своя. Исус може да не бъде буквален и изчерпващ пример за всички смъртни от всички векове във всички светове на тази локална вселена, но Той е вечен източник на вдъхновение и пътеводна звезда за всички странстващи, отправящи се към рая от световете за начален възход в течение на цялото им придвижване през Вселената на Вселените и през Хавуна към рая. Исус е новият жив път от човека към Бога, от частичното до съвършеното, от земното до небесното, от времето до вечността. 1:29:4:8:1426,1 Към края на 29-та си година Исус Назарянин фактически завърши живота, изискван от смъртните създания, съществуващи в плът. И сега той стана практически съвършен човек, очакващ часа за своето явяване пред Бога. И постигна всичко това за по-малко от 30 години. Книгата Орантия. Документ 129 части съдържание. Документ 131. Документ 130. На път за Рим. 1:30:1427,1 За пътешествието по римския свят отиде голяма част от 28-та и цялата 29-та година от живота на Исус на земята. Исус и двамата жители на Индия, Гонот и неговият син Ганит, излязоха от Йерусалим сутринта в неделя на 26 април 2-2 година след нея. Те завършиха своето пътешествие в запланувания срок и през следващата година Исус се прости с бащата и сина в град Харакс на брега на Персийския залив, в 10-я ден на декември 23 година след нея. 1:30:2427,2 От Йерусалим те отидоха в Кесария през Юпия. В Кесария се качиха на кораб, тръгващ за Александрия. От Александрия отплаваха за Крит в Ласея. От Крит отплаваха за Картаген, спирайки в Кирения. В Картаген се качиха на кораб, отплаващ за Неапол, спирайки в Малта, Сиракуза и Емесина. От Неапол тръгнаха за Капуа, а оттам по Апиевия път за Рим. 1:30:3427,3 След престоя си в Рим те отидоха в Тарент, откъдето отплаваха за Гърция, в Атина, спирайки в Никопол и Коринт. От Атина тръгнаха за Ефес през Троя. От Ефес отплаваха към Кипър, спирайки по пътя в Родос. Те изгубиха много време за посещение на Кипър и почивка, след което отплаваха за Антиохия в Сирия. От Антиохия завиха на юг към Сидон, след което пристигнаха в Дамаск. Оттам с кервани се добраха до Месопотамия, като преминаха през Тапсак и Лариса. Те прекараха известно време във Вавилон, посетиха Ур и други места, след което тръгнаха за Суза. От Суза отидоха в Харакс, откъдето Гонот и Ганит тръгнаха за Индия. 1:30:4427,4 Именно за тези 4 месеца, които Исус прекара в Дамаск, той усвои Исуснови езика, на който говореха Гонот и Ганит. Тук той много се труди над преводите от гръцки на един от езиците на Индия, при което му помагаше жител на същата област, където живееше Гонот. 1:30:5:1427,5 По време на това пътешествие по Средиземноморието Исус около половината ден прекарваше в ежедневни занятия с Ганит, изпълнявайки функциите на преводач по време на деловите и приятелски срещи на Гонот. Останалата част от деня беше на негово разположение и той я посвещаваше на това близко запознанство със своите събратя, на това съкровено общуване със смъртните на този свят, което беше толкова характерно за неговата дейност в течение на годините, непосредствено предшестващи общественото му служение. 1:30:6:1427,6 Чрез лично наблюдение и непосредствено общуване Исус се запозна с по-високото ниво на материално и интелектуално развитие на цивилизацията на Запада и Левант, от Гонот и неговия блестящ син той узна много за цивилизацията и културата на Индия и Китай, тъй като Гонот, сам гражданин на Индия, беше извършил 3 продължителни пътешествия из империята на жълтата раса. 1:30:7:1427,7 Юношата Ганит научи много от Исус за времето на това дълго и тясно общуване. Те много се привързаха един към друг и бащата на юношата неведнъж се опитваше да уговори Исус да отиде заедно с тях в Индия, но Исус неизменно отклоняваше това предложение, позовавайки се на необходимостта да се върне при своето семейство в Палестина. 1. Беседата за Йон. 1:30:1:1428,1 По време на тяхното пребиваване в Юпия Исус се запозна с Гадиях, филистимски преводач, който работеше при някой си Симон, щавач.
Търговските представители на Гунот в Месопотамия провеждаха много делови операции с този Симон, затова Гунот и неговият син искаха да го навестят по пътя в Кесария. За времето, прекарано в Йопия, между Исус и Гадиях се установиха сърдечни отношения. Този млад филистимец беше търсач на истината. Исус беше носител на истината, той беше истината за това поколение орантийци. Когато се срещнат велик търсач и велик носител на истината, то резултатът от такава среща е велико и освобождаващо озарение, породено от опита за познаване на новата истина. 1:30:1:2:1428,2 Веднъж след вечеря Исус и младият филистимец отидоха на разходка по брега на морето и Гадиях, не подозирайки, че този дамаски книжник толкова добре знае юдейските предания. Показа на Исус кораба, с който, както се смяташе, Йона беше тръгнал на злополучно плаване за Тарсис. Изказвайки своите забележки, той попита Исус, как смяташ, действително ли голяма риба е глътнала Йона. Исус разбра, че това предание е направило на юношата огромно впечатление и че размишленията за него са го убедили в греховността на опитите да се отклониш от своя дълг. Затова Исус не каза нищо, което може да разруши внезапно принципите, от които Гадиях се ръководеше в своя практически живот. Отговаряйки на този въпрос, Исус каза, приятелю мой, всички ние сме юновци, които следва да живеят в съгласие с волята на Бога. И всеки път, когато се опитваме да се отклоним от насъщните изисквания на живота и тичаме към далечни съблазни, ние подлагаме себе си на непосредственото въздействие на тези влияния, които не се управляват от силите на истината и праведността. Да бягаш от този дълг, значи да жертваш истината. Бягството от служенето на светлината и истината може да доведе само до мъчителен сблъсък с упоритите китове на егоизма, които неизбежно водят до тъмнина и смърт, ако такива богоотстъпнически юновци не обръщат своето сърце, дори в самите дълбини на отчаянието, към търсене на Бога и Неговите добродетели. И когато такива отчаяли се души искрено търсят Бога, жадуват за истината и праведността, то нищо вече не е способно да ги задържи в плен. На каквото и дъно да са се оказали, ако с цялото си сърце се устремят към светлината, Духът на Господ Бог Небесен ще ги освободи от техния плен. Неблагоприятните обстоятелства на живота ще ги изведат на твърдата почва на нови възможности за обновено служене и по-мъдър живот. 1:30:1:3:1428,3 Гадиях беше изключително развълнуван от учението на Исус. Те поговориха край морето до късно след полунощ и преди да се разотидат по своите стаи, се помолиха заедно и един за друг. Именно този Гадиях, чувайки в последствие проповедта на Петър, дълбоко повярва в Исус Назарянин и проведе паметна беседа с Петър през една от вечерите в дома на Дорки. И Гадиях изигра огромна роля за това, Симон, богат търговец на кожи, окончателно да реши да приеме християнството. 1:30:1:4:1428,4 Разказвайки за индивидуалния труд на Исус със своите смъртни събратя по време на пътешествието по Средиземноморието, ние, съгласно полученото разрешение, ще излагаме неговите думи на съвременния език, употребяван на Орантия по време на съставянето на настоящия документ. 1:30:1:5:1429,1 Последната среща на Исус с Гадиях беше свързана с обсъждането на доброто и злото. Усещането за несправедливост поради присъствието в света на злото наред с доброто силно безпокоеше този млад филистимец. Той каза, как може Бог, ако е безкрайно добър, да ни позволява да страдаме от нещастията, които носи злото, в края на краищата, кой твори зло. В тези дни все още мнозина вярваха, че Бог твори и доброто, и злото, но Исус никога не учеше на такава лъжлива представа. Отговаряйки на този въпрос, той каза, братко мой, Бог е любов, затова той не може да не бъде добродетел и неговата добродетел е толкова голяма и реална, че е неспособна да съдържа в себе си малкото и нереално зло. Бог е толкова недвусмислено добър, че в него няма абсолютно никакво място за пагубно зло. Злото представлява незрелите решения и лекомислените постъпки на онези, които се съпротивляват на добротата, отхвърлят красотата и предават истината. Злото е само заблуждението на незрелостта или разрушителното и изкривяващо въздействие на невежеството. Злото е неизбежната тъмнина, неотстъпно следваща неразумното отразяване на светлината. Злото е това, което е мрачно и неистинно и което, при съзнателно приемане, става грях. 1:30:1:6:1429,2 Давайки ти способност да избираш между истината и заблуждението, твоят небесен баща е създал възможност за отричане на положителния път на светлината и живота. Но такива заблуждения, свидетелстващи за злото, в действителност са несъществуващи до тогава, докато разумното създание не ги пробуди към живот чрез своята воля, избирайки пътя на греха. И тогава това зло прераства по-късно в грях вследствие умишления и преднамерен избор, извършван от такова своеволно и метежно създание. Именно за това нашият Небесен Баща допуска временното съществуване на добро и зло до
завършването на живота, така, както природата позволява на пшеницата и плевелите да растат заедно до жътвата. Гадиях беше напълно удовлетворен от отговора на Исус на своя въпрос, след като тяхната следваща беседа му проясни истинското значение на тези незабравими изказвания. 2. В Кесария 1.30.2.1429.3 Исус и неговите приятели прекараха в Кесария по-дълго, отколкото предполагаха, тъй като се оказа, че една от огромните рулеви перки на кораба, на който той се кънеше да се качи, може да се разцепи. Капитанът реши да остане в пристанището, докато стане готова новата перка. Квалифицираните дърводелци, способни да се справят с тази задача, не стигаха и Исус предложи своите услуги. Вечерите Исус и неговите другари се разхождаха по великолепната стена, служеща за разходки около пристанището. Ганит с огромен интерес слушаше Исус, когато той обясняваше устройството на системата за водоснабдяване на града и метода за използване на приливите за измиване на градските улици и водосточни канавки. Голямо впечатление на този индийски юноша направи стоящият на възвишението храм на Август, който се увенчаваше от огромна статуя на римския император. На втория ден след обед и тримата присъстваха на представлението в огромния амфитеатър, побиращ 20 000 души, а вечерта гледаха в театъра гръцка пиеса. Ганит не беше виждал нищо подобно преди това и зададе на Исус много въпроси. На сутринта на третия ден те направиха официално посещение в двореца на управителя, тъй като Кесария беше столица на Палестина и резиденция на римския прокуратор. 1.30.2.2.1429.4 В техния хотел се настани и някакъв търговец от Монголия и тъй като този търговец от далечния изток много добре говореше гръцки, Исус проведе с него няколко продължителни беседи. Търговецът беше крайно поразен от предложената от Исус философия на живота и той никога не забрави мъдрите думи «Живей небесен живот на земята», ежедневно подчинявайки се на волята на небесния баща. Този човек беше даоист и благодарение на Исус повярва твърдо в доктрината за всеобщото божество. Връщайки се в Монголия, той започна да проповядва тези прогресивни истини на своите съседи и бизнес-сътрудници, в резултат на което по-големият му син стана даоистки духовник. В течение на целия си живот този млад човек оказваше огромно влияние в името на новата истина. Неговият син и внук също така бяха изцяло предани на учението за единия Бог, върховния управител на небесата. 1.30.2.3.1430.1 Макар че източният клон на раннохристиянската църква с център в Филаделфия оставаше поверен на ученията на Исус, отколкото техните иерусалимски братя, налага се със съжаление да констатираме, че не се намери втори Петър, способен да отиде в Китай, или втори Павел, за да проникне в Индия, където духовната почва беше толкова благодатна за семената на новото евангелие на царството. Самите учения на Исус, в този вид, в който към тях се придържаха във Филаделфия, биха оказали толкова непосредствено и ефективно въздействие върху умовете на духовно страдащите азиатски народи, каквото и проповедите на Петър и Павел на Запад. 1.30.2.4.1430.2 Един от младите хора, който работеше в един от дните заедно с Исус над изготвянето на рулевата перка, много се заинтересува от думите, които от време на време се промъкваха в речта на Исус, докато те работеха в корабостроителницата. Когато Исус спомена, че небесният баща се грижи за благополучието на своите земни деца, този млад грък на име Анаксант каза, «Ако Бог се грижи за мен, защо Той не ме избави от жестокия и несправедлив началник на тази работилница?» Отговорът на Исус го порази, така, както ти. Знаеш пътя на доброто и ценността на справедливостта, може би боговете са направили така, че този заблудил се човек се е оказал край теб, за да можеш да го вкараш в правия път. Може би ти си тази сол, която може да направи този брат поприемлив за всички останали хора, ако, разбира се, не си загубил своята сила. Днес този човек властва над теб в този смисъл, че неговите порочни постъпки оказват върху теб неблагоприятно въздействие. Защо не докажеш своето превъзходство над злото, опирайки се на силата на добродетелите, и по такъв начин да станеш господар във всички ваши отношения? Аз предвиждам, че живеещото в теб добро е способно да вземе връх над съществуващото в него зло, ако ти дадеш на това добро истинска и жива възможност да се прояви. Смъртното съществуване не знае нищо по-увлекателно от това, да изпита опияняващата радост на човека, в своя материален живот станал партньор на духовна енергия и божествена истина в едно. От техните триумфални сражения с заблудата и злото. Възхитителен. Е този преобразуващ човека опит, да станеш жив канал за духовна светлина за смъртния, пребиваващ в духовна тъмнина. Ако ти си понадарен с истина, отколкото този човек, то неговата беда трябва да стане за теб призив. Ти не си страхливец, способен да стои на брега на морето и да гледа как загива твоя неумеещ да плува другар. Колко поценна е блуждаещата в мрак душа на този човек в сравнение с неговото потъващо във водата тяло.
1:30:25:1430.3, Анаксант беше изключително развълнуван от думите на Исус. Скоро той ги преразказа на своя началник и в тази вечер те и двамата дойдоха при него за съвет как да постигнат благополучие на душата. И по-късно, когато християнската идея беше провъзгласена в Кесария, тези двама души, грък и римлянин, повярваха в проповедта на Филип и станаха видни членове на основаната от тях църква. Впоследствие този млад грък беше назначен за куриер при римския центурион Корнели, който стана вярващ благодарение на служенето на Петър. Анаксант продължаваше да носи светлина на седящите в мрак до заточението на Павел в Кесария, когато по трагична случайност загина от побоя над 20 000 евреи, оказвайки помощ на умиращите в Маки хора. 1:30:26:1431.1 Към това време Ганит вече знаеше за това необичайно лично служене на хората, в което прекарваше своето свободно време неговият учител, и младият индиец реши да изясни мотива за такава неуморима дейност. Той запита, защо ти с такова постоянство губиш своето време за срещи с чужди хора. Исус отговори, Ганит, запозналия Бога няма чужди. Когато намираш небесния Отец, ти откриваш, че всички хора са братя, а нима е удивително, че човекът изпитва радост, срещайки новия си брат. Да се запознаеш със своите собствени брати и сестри, да опознаеш техните проблеми и да се научиш да ги обичаш, ето висшия опит от живота. 1:30:27:1431.2 В хода на тази беседа, продължила далеч след полунощ, юношата помоли Исус да му разкаже за разликите на Божията воля от този акт на човешкия разум, който също се нарича воля. Същността на отговора на Исус се заключаваше в следното: Божията воля е Божий път, съучастие в избора на Бога в условията на всяка потенциална алтернатива. Затова изпълнението на Божията воля е опитна. Постепенно придобиване на все по-голямо богоподобие, а Бог е източник и цел на всичко добродетелно, прекрасно и истинско. Човешката воля е човешки път, съвкупност от това, което смъртният решава да бъде и каквото реши да прави. Волята е преднамерен избор на самоосъзнаващо същество, водещ към решение действие, основано на разумна рефлексия. 1:30:28:1431.3 През втората половина на този ден Исус и Ганит с удоволствие си играеха с една много умна овчарка и Ганит поиска да узнае имат ли кучетата душа и воля. В отговор на неговите въпроси Исус каза, кучето има разум, способен да опознае материалния човек, своя стопанин, но е неспособно да познае Бога, който е дух, затова кучето не притежава духовна природа и не може да придобие духовен опит. Кучето може да има воля, дадена му от природата и усилена от тренировки, но такава способност на разума не е духовна сила, както не можеш да я сравниш и с човешка воля, доколкото тя не е основана на рефлексията, тя не е следствие от разпознаването на по-високи нравствени значения или избор на духовни и вечни ценности. Именно притежаването на такива способности за духовна проницателност и избор на истината прави смъртния човек нравствено същество, създание, дарено с атрибутите на духовната отговорност и възможност за вечен живот. Понататък Исус обясни, че именно отсъствието в животното на такива умствени способности прави принципно невъзможна появата в животинския свят на език във времето или изпитание на някакво равностойно личностно съхранение във вечността. В резултат на получения в този ден урок Ганит престана да вярва в преселението на душите на хората в тела на животни. 1:30:29:1431.4 На следващия ден Ганит обсъди всичко това със своя баща и именно в отговор на въпроса на Гонот Исус обясни, че на човешките желания, свързани изключително с вземането на мирски решения, които имат отношение към материалните проблеми на животинското съществуване, е съдено да загинат във времето. Тези, които вземат чистосърдечни нравствени решения и правят безусловен духовен избор, постепенно се отъждествяват с пребиваващия в тях божествен дух и с това все повече се преобразуват в ценност на вечното съществуване, нескончаемо развитие в божественото служене. 1:30:21:1431.5 В същия този ден ние за пръв път чухме епохалната истина, която, изразена на съвременен език, би звучала така. Волята е това проявление на човешкия разум, което позволява на субективното съзнание да изрази обективно себе си и да изпита феномена на стремежите към богоподобие. Именно в такъв смисъл всяко разумно и имащо духовни наклонности същество може да стане съзидателно. 3. В Александрия. 1:30:31:1432.1 Пребиваването в Кесария беше богато на събития. Настъпи денят, когато ремонтът на кораба завърши, и след обед Исус и двама негови другари тръгнаха за Александрия в Египет. 1:30:32:1432.2 Пътят към Александрия достави на тримата пътешественика огромно удоволствие. Ганит се наслаждаваше на пътешествието и засипа Исус с въпроси.
Когато започнаха да се приближават към градското пристанище, юношата бе обхванат от трепет при вида на огромния фароски фар, разположен на острова, който Александър съедини с помощта на Мол с континента, създавайки с това две величествени пристанища и превръщайки Александрия в морски кръстопът на Африка, Азия и Европа. Този огромен фар беше едно от седемте чудеса на света и послужи като първообраз на всички последващи фарове. Те станаха рано сутринта, за да погледат това великолепно изобретение на човека, предназначено за спасяване на живота, и сред възторжените възгласи на Ганит Исус каза: «И ти, синко, ще станеш подобен на този фар. Когато се върнеш в Индия, щом твоят баща придобие вечен покой, ти ще станеш подобен на светлината на живота за пребиваващите редом с теб в мрак, показвайки на всички желаещи пътя към пристанището на спасението и благополучието». Изтискайки ръка на Исус, Ганит каза: «Ще бъда». 1:30:33:1432,3 и отново отбелязваме, че ранните учители на християнската религия извършиха голяма грешка, обръщайки внимание изключително на западната цивилизация на римския свят. Ученията на Исус, в този вид, в който те бяха изповядвани от месопотамските християни на първи век, бяха приети с готовност от различните групи азиатски вярващи. 1:30:34:1432,4 три часа след пристигането в пристанището те се установиха недалеч от източния край на дълъг и широк булевард, широк 30 метра и дълъг 8 км и простиращ се до западните предели на милионния град. След първия оглед на основните градски забележителности, университета, музея, библиотеката, императорския мавзолей на Александър, двореца, храма на Нептун, театъра и гимназията, гонот се зае с дела, а Исус и Ганит се отправиха към библиотеката, която беше най-голямата в света. Тук бяха събрани около 1 милион ръкописи от целия цивилизован свят – Гърция, Рим, Палестина, Партия, Индия, Китай и даже Япония. В тази библиотека Ганит видя най-голямата в света сбирка на индийска литература и в течение на цялото пребиваване в Александрия те всеки ден идваха тук. Исус разказа на Ганит за направения тук превод на свещените книги на юдеите на гръцки. Отново и отново предмет на тяхното обсъждане ставаха всички световни религии, при което Исус се стремеше да покаже на този млад разум истината, която се съдържа във всяка от тях, неизменно прибавяйки, но Яхве е Бог, представата за когото се е сформирала от откровенията на Мелхиседек и завета на Авраам. Евреите бяха потомци на Авраам и впоследствие заемаха същата тази земя, където живееше и учеше Мелхиседек и откъдето той изпращаше учители по всички краища на света, и тяхната религия в крайна сметка стана изображение на поясното осъзнаване на Господа, Бога на Израил, като всеобщ баща небесен, отколкото която и да е друга световна религия. 1:30:35:1432,5 под ръководството на Исус Ганит събра всички религиозни доктрини, признаващи съществуването на всеобщото божество, даже ако те оставяха по голямо или по малко място за второстепенни божества. След многобройни дискусии Исус и Ганит стигнаха до убеждението, че в религията на римляните няма истински бог и че тяхната религия практически е на нещо друго, а поклонение на императора. Те стигнаха до извода, че гърците имат философия, но едва ли религия, признаваща личен бог. Мистерийните култове бяха отхвърлени от тях поради бърканицата, към която водеше тяхната многобройност, както и за това, защото техните разнообразни концепции за божеството изглеждаха заимствани от други, подревни религии. 1:30:36:1433,1 макар че Ганит направи своите преводи в Александрия, той окончателно приведе в ред избраните от него учения и ги придружи със своите лични изводи едва към края на пребиваването им в Рим. За свое огромно удивление той откри, че всички най-добри автори на световна духовна литература повече или по-малко ясно осъзнаваха съществуването на вечния Бог и по принцип се придържаха към сходно мнение относно неговия характер и връзка с смъртния човек. 1:30:37:1433,2 в Александрия Исус и Ганит прекарваха много време в музея. Този музей представляваше не спирка на редки експонати, а по-скоро университет за изящни изкуства, наука и литература. Учените преподаватели ежедневно четяха тук лекции и в онези времена този университет беше интелектуален център на Запада. Ден след ден Исус превеждаше на Ганит тези лекции и един ден, на втората седмица от занятията, юношата възкликна: «Учителю Йешуа, ти знаеш повече, отколкото тези преподаватели, нужно е да станеш и да им разкажеш за тези велики неща, за които разказа на мен. Техният разум е замъглен, те твърде много мислят. Аз ще поговоря с баща ми и той всичко ще уреди». Исус се усмихна и отговори: «В теб говори възхищението на ученика, но тези учители не чакат от нас с теб наставления. Гордостта от неудохотворената ученост е едно от коварните явления в човешкия опит. Истинският учител запазва своята интелектуална честност, като винаги си остава ученик.
1403-1433,3 Александрия беше град на смесена западна култура и по своя размах и величие от всички градове на света отстъпваше само на Рим. Тук се намираше най-голямата еврейска синагога, мястото на управление на Александрийския синедрион, 70-те управляващи старейшини. 1403-1433,4 сред многото хора, с които Гунот поддържаше делови отношения, беше еврейският банкер на име Александър, чийто брат Филон беше знаменит религиозен философ от това време. Филон се занимаваше с достойна, но изключително сложна задача по съгласуването на гръцката философия и юдейската теология. Ганит и Исус много говореха за ученията на Филон и се кънеха да отидат на някои от неговите лекции, но в течение на цялото им пребиваване в Александрия този неизвестен еврей неленист беше прикован към леглото. 1403-1433,5 Исус препоръча на вниманието на Ганит много от гръцката философия и доктрините на сетуиците, но той внушаваше на юношата истината за това, че тези системи на вярване, както и на определените учения на някои от неговите съплеменници, са религиозни само до толкова, доколкото водят човека към търсене на Бога и към живия опит за познаване на вечния. 4. Беседата за реалността. 1404-1433,6 Вечерта преди тръгването от Александрия Ганит и Исус проведоха продължителна беседа с един от преподавателите на университета, специалист в областта на държавното устройство, който четеше лекции за ученията на Платон. Исус изпълни задълженията на преводач за учения гръцкия преподавател, но не предложи своите учения, опровергаващи гръцката философия. Гунот се занимаваше през тази вечер със своите дела. Затова след като професорът си тръгна, между учителя и ученика се състоя дълъг и откровен разговор за доктрините на Платон. Макар че Исус сред оговорки одобри някои гръцки учения, отнасящи се към теорията за това, че присъстващите в света материални неща са призрачни отражения на невидимите, но по съществени духовни реалности, той реши да постави разсъжденията на юношата върху по-здрава основа, затова пристъпи към дълъг трактат за природата на реалността във Вселената. Изложена на съвременен език, същността на казаното от Исус на Ганице заключава в следното. 1304-2434,1 Източникът на вселенска реалност е безкрайният. Материалните неща на крайното творение са пространствено-времевите следствия на райския еталон и всеобщия разум на вечния Бог. Причинността във физическия свят, самосъзнанието в интелектуалния свят и еволюиращата индивидуалност в духовния свят, тези реалности, проектирани във всеобщ мащаб, съединени във вечна взаимосвързаност и изпитвани като съвършени по своето качество и божествени по своята ценност, образуват реалността на висшия. Но в една вечно изменяща се вселена изначалната личност на причинност, разумност и духовен опит остава неизменна. Абсолютна. Всички неща, даже във вечната вселена на безпределните ценности и божествени качества, могат да се изменят и често се изменят, с изключение на абсолютите и на това, което е достигнало абсолютен физически статут, абсолютен интелектуален обхват или абсолютно отъждествяване с духа. 1304-3-1434,2 Най-висшето ниво, на което е способно да се издигне крайното създание, е признаване на всеобщия баща и познание за висшия. Но дори тогава такива същества, достигнали своята цел, продължават да изпитват изменения в движенията на физическия свят и неговите материални явления. Освен това те продължават да осъзнават еволюцията на собствената си индивидуалност в процеса на своя постоянен възход във Вселената на духа, а също така и все по-дълбоко разбиране на разумния космос и своята реакция към него. Само за сметка на съвършенството, хармонията и единството на волята създанието е способно да се обедини със Създателя. И такова. Състояние на божественост се постига и поддържа от създанието само. Тогава, когато то продължава да живее във времето и вечността, неизменно подчинявайки своята лична воля на божествената воля на Създателя. Желанието да изпълняваш волята на Отеца винаги трябва да е висше в душата и господстващо в разума на възходящия Божий Син. 1304-4-1434,3 Така, както едноукият човек няма надежда да види дълбочината на перспективата, така и едноуките учени материалисти или едноуките духовни мистици и алегористи са неспособни правилно да видят и адекватно да разбират истинските дълбини на Вселенската. Реалност. Всички истински ценности от опита на създанията са скрити в дълбините на възприятието. 1304-5-1434,4 Безсмислената причинност е неспособна да развие изисканото и сложното от грубото и простото, както бездуховният опит не може да развие необходимия за вечния живот божествен характер от материалния разум на смъртните на времето.
Този атрибут на Вселената, който толкова изключително характеризира безкрайното божество, е нескончаемо творческо посвещаване на личността, способна да постигне вечен живот в процеса на постепенното придобиване на божеството. 1.30.4.6.1434.5 Личността е този космически дар, този аспект на вселенската реалност, който е способен да съществува в условията на неограничени изменения и едновременно да запазва своята индивидуалност в самото присъствие на всички такива изменения във вечността. 1.30.4.7.1434.6 Животът е приспособяването на изначалната космическа причинност към изискванията и възможностите на вселенската ситуация и възниква под действието на вселенския разум и при активация на духовната искра на Бога, който е дух. Смисълът на живота е в неговите способности за приспособяване. Ценността на живота е в неговата способност за развитие чак до висотите на богосъзнанието. 1.30.4.8.1434.7 Ако самоосъзнаващият се живот не се приспособява към Вселената, възниква космическа дисхармония. Окончателното отклоняване на личностната воля от общото направление на развитието на Вселените довежда до интелектуална изолация, до обособяване на личността. Загубата на вътрешния направляващ дух влече след себе си прекратяване на духовното съществуване. По такъв начин интелектуалният и прогресиращ живот сам по себе си става неоспоримо доказателство за съществуването на целеустремената Вселена, изразяваща волята на Божествения Създател. И този живот, в своята съвкупност, представлява борба за постигането на висшите ценности в стремежа към вечната цел, Всеобщия Баща. 1.30.4.9.1435.1 Разликата между разума на човека и животните се състои само в степента на развитие, ако не се смятат висшите полудуховни функции на интелекта. Затова животните, не знаейки да се покланят и не притежавайки мъдрост, са неспособни да изпитат свръхсъзнание, съзнание за съзнанието. Разумът на животното съзнава само обективната Вселена. 1.30.4.1.1435.2 Знанието е сфера на материалния разум, разума, постигащ факти. Истината е област на духовно озарения интелект, съзнаващ факта, че той познава Бога. Знанието е доказуемо, истината се постига в опит. Знанието е прерогатив на разума, истината е опит на душата, прогресиращия аз. Знанието е функция на недуховното ниво, истината е степен на интелектуално-духовното ниво на Вселените. Материалният разум вижда света на фактическото знание, одухотвореният интелект постига света на истинските ценности. Два такива възгледа, във взаимна координация и хармония, разкриват света на реалността, в който мъдростта интерпретира явленията на Вселената от гледна точка на прогресиращия личен опит. 1.30.4.1.1435.3 Заблуждението, злото, е разплата за несъвършенството. Признаците за несъвършенство или фактите на неправилна адаптация се разкриват на материално ниво с помощта на критично наблюдение и научен анализ, на нравствено ниво, с помощта на човешкия опит. Присъствието на злото представлява доказателство за грешките на разума и незрелостта на еволюиращата индивидуалност. Затова злото също не е мярка за несъвършенство в интерпретацията на Вселената. Възможността за допускане на грешки е присъща на придобиването на мъдрост, пътят на развитие от частичното и временното към цялостното и вечното, от относителното и несъвършеното към окончателното и станалото съвършено. Заблуждението е сянката, която относителната незавършеност неизбежно хвърля върху възходящия вселенски път на човека към съвършенството на рая. Заблуждението, злото, не е действително вселенско свойство, то е само констатация на относителността на връзката между несъвършеното крайно ниво и възходящите нива на висшия и пределния. 1.30.4.1.2.1435.4 Макар че всичко това Исус изказа на юношата на най-понятния за него език, към края на беседата очите на Ганит започнаха да се слепват и скоро той потъна в сън. На следващата сутрин те станаха рано, за да се качат на кораба, тръгващ за Ласея, на остров Крит. Но още преди качването на кораба юношата зададе нови въпроси за злото, на които Исус отговори така. 1.30.4.1.3.1435.5 Злото е относително понятие. То възниква от наблюдението на несъвършенствата, които се появяват в сянката, хвърлена от крайната Вселена върху неща и същества, тъй като такъв космос засенчва живата светлина, всеобщото изразяване на вечните реалности на безкрайното. 1.30.4.1.4.1435.6 Потенциалното зло е присъщо на неизбежната незавършеност на разкриването на Бога като изражение на безкрайността и вечността, доколкото такова разкритие е ограничено от пространството и времето. Фактът на присъствие на частичното наред с завършеното образува относителността на реалността, създава необходимостта от интелектуален избор и установява ценностните нива на духовно възприятие и реакции.
Незавършената и крайна представа за безкрайното, съществуваща в тленния и ограничен разум на създанието, само по себе си е потенциално зло. Но задълбочаването на злото, неоправданата непълноценност на разумното духовно отстраняване на тези изначално присъщи на интелектуалните дисонанси и духовни недостатъчности, е равностойно на извършване на действително зло. 1.30.4.1.5.1436.1 Всички статични, мъртви понятия са потенциално зло. Крайната сянка на относителната и жива истина се намира в постоянно движение. Статичните концепции неизменно спират науката, политиката, обществото и религията. Статичните понятия могат да изразяват определено знание, но в тях не достига мъдростта и отсъства истината. Но не позволявайте на понятието за относителност да ви въведе в заблуждение до толкова, че да загубите способността да виждате координацията на Вселената под ръководството на космическия разум и нейното устойчиво управление от енергията и духа на Висшия. 5. На остров Крит. 1.30.5.1.1436.2 Тръгвайки за Крит, пътешествениците преследваха само една цел – да си починат, да разгледат острова и да поскитат по планините. В тези времена критяните се ползваха с лоша слава сред съседните народи. Независимо от това, Исус и Ганит обърнаха много души към по-високи помисли и по-възвишен живот и с това заложиха основата за бързото приемане на последващите евангелски учения след пристигането на първите проповедници от Йерусалим. Исус обичаше критяните независимо от резките думи, казани по-късно за тях от Павел, отправил в последствие Тит на острова за реорганизация на местните църкви. 1.30.5.2.1436.3 Тук, в планинската част на Крит, се състоя първият продължителен разговор между Исус и Гунот за религията. Бащата беше дълбоко поразен, казвайки, не е чудно, че момчето вярва на всяка твоя дума, но аз никога не съм чувал да съществува такава религия даже в Йерусалим, а да не говорим пък за Дамаск. Именно по време на пребиваването на острова Гунот за пръв път предложи на Исус да се върне заедно с тях в Индия и Ганит с радост мислеше, че Исус вероятно ще се съгласи с това предложение. 1.30.5.3.1436.4 Веднъж, отговаряйки на въпроса на Ганит защо не е станал проповедник, Исус каза, синко, всяко нещо с времето си. Ти се раждаш на този свят, но никакви прояви на нетърпение няма да ти помогнат да поръснеш. Във всички подобни неща ти трябва да чакаш своя час. Само времето ще направи зрял висещия на дървото зелен плод. Само след изминаване на времето зимата се сменя с лятото, изгревът на слънцето с неговия залез. Сега аз, заедно с теб и твоя баща, се намирам на път за Рим и това е достатъчно за днес. Моят утрешен ден се намира в ръцете на моя небесен отец. И след това той разказа на Ганит за Мойса и 40-те години очакване и непрекъсната подготовка. 1.30.5.4.1436.5 При посещението на тихото пристанище възникна епизод, който завинаги остана в паметта на Ганит. Споменът за този случай винаги пробуждаше в него желание да направи нещо за промяна на кастовата система в своята родна Индия. На големия път пиян изрод се натрапваше на млада робиня. Когато Исус видя положението, в което се оказа девойката, той побърза да се притече на помощ и я отведе в страни от нападащия елут. Докато изплашеното момиче се прилепи към него, той, протягайки силната си дясна ръка, държа разярения човек на безопасно разстояние до тогава, докато бедният, бясно размахващ пред себе си ръце във въздуха, не се изтощи. Ганит понечи да помогне на Исус, но баща му го спря. Макар че не владееха езика на девойката, тя оцени проявеното от тях милосърдие и със знаци изразяваше своята искрена признателност, докато я изпратиха до дома. За целия живот на Исус в плът това беше навярно единственият случай, когато той беше действително близо до сблъсък с други хора. Но тази вечер на него му беше трудно да обясни на Ганит защо той не наби пияния. Ганит смяташе, че този човек трябваше да бъде ударен поне толкова пъти, колкото пъти той беше ударил девойката. 6. Юношата, който се боеше. 1.30.6.1.1437.1 Когато се намираха в планините, Исус проведе продължителен разговор с боязлив и потиснат млад човек. Неспособен да получи утешение и мъжество в общуването си със своите другари, този юноша се стремеше към уединение в планините, той израсна с усещането за безпомощност и непълноценност. Тези природни наклонности бяха усилени от многобройни трудни обстоятелства, с които юношата се сблъска в своя живот, на първо място, с загубата на баща си на 12 годишна възраст. Когато се срещнаха, Исус каза, приветствам те, приятелю мой. Защо си толкова унил в такъв прекрасен ден? Ако се е случило нещо, което да те разстрои, може би ще мога да ти помогна. Каквото и да е, с удоволствие ти предлагам своите услуги.
1:30:06:2437,2 Младият човек не искаше да отговори и Исус повторно се обърна към неговата душа с думите. Доколкото разбирам, ти избяга тук, за да се отдалечиш от хората, затова ти, разбира се, не желаеш да разговаряш с мен, но аз бих искал да знае познати ли са ти тези хълмове, знаеш ли къде минават горните пътеки? И може би ти ще можеш да ми кажеш как най-добре да стигна до Феникс. Трябва да кажем, че юношата добре познаваше тези планини и действително му се прииска да разкаже на Исус как да попадне в Феникс. Прииска му се до толкова, че той начерта на земята всички пътечки и изчерпателно обясни всяка подробност. Но той беше поразен и заинтригуван, когато Исус, събогувайки се и давайки си вид, че си тръгва, внезапно се обърна и каза: «Не се съмнявам в това, че искаш да останеш насаме със своята безутешност, но от моя страна би било толкова недобро, колкото и несправедливо само да се добера до Феникс и след това лекомислено да те напусна, без да се опитам да отговоря на твоя призив, без да ти помогна и да те изпратя по най-добрия път към съдбоносната ти цел, която ти търсиш в своето сърце, стоейки тук, на склона на планината. Така, както ти прекрасно познаваш пътеките, водещи към Феникс, тъй като неведнъж си ходил по тях, така и аз добре зная пътя към града на твоите съкрушени надежди и несбъднати мечти. И доколкото ти ме помоли за помощ, аз няма да те разочаровам». Юношата беше готов да се съгласи, но му се отдаде да промърмори: «Но аз не съм те молил за нищо». Ласкаво поставяйки ръка на рамото му, Исус каза: «Не, синко, с думи не, а с тъжния си поглед ти се обърна към моето сърце. Мое момче, унинието и отчаянието, изписани на твоето лице, са красноречив зов за помощ за тези, които обичат своите ближни. Да седнем и аз ще ти разкажа за пътеките на служенето и пътищата на щастието, водещи от собствената ти тъга към радостите на любвеобилните дейности в братството на хората и служенето на небесния Бог. 1:30:06:3437,3 Към това време юношата вече жадуваше да поговори с Исус и той падна на колене, умолявайки Исус да му помогне, да му покаже пътя към спасението на своя свят, в който той познаваше само тъга и на успехи. Исус каза: «Стани, приятелю мой. Стани, както подобава на мъж. Теб може да те заобикалят малки врагове, могат да ти пречат много препятствия, но значителните и реални неща в този свят и вселена са на твоя страна. Слънцето изгрява всяка сутрин, за да те приветства точно така, както приветства и най-могъщите и процъфтяващи хора на земята. Виж, ти имаш силно тяло и мощни мускули, твоите физически възможности са над средните. Разбира се, те са практически безполезни, докато ти седиш тук на склона на планината и тъжиш поради своите нещастия, реални и измислени. Но с помощта на своето тяло ти би могъл да вършиш велики дела, ако би побързал там, където те зоват велики дела. Ти се опитваш да избягаш от своето нещастно аз, но това е невъзможно. Ти и твоите жизнени проблеми са реални, докато си жив, ти не можеш да се отклониш от тях. Но погледни, ти притежаваш ясен и способен ум, за управление на твоето силно тяло на теб ти е дадена хубава глава. Накарай този разум да решава своите проблеми, научи интелекта си да работи за теб, не си позволявай да оставаш във властта на страха, подобно на лекомислено животно. Ти трябва да направиш своя разум мъжествен съюзник в решаването на жизнените проблеми, вместо да бъдеш роб на страха и покорен слуга на потиснатостта и поражението, какъвто си досега. Но най-ценният твой дар, потенциал на настоящото постижение, е духът, който живее в теб и който ще подбужда и въодушевява твоя разум така, че той да контролира себе си и да стимулира тялото, ако само ти го освободиш от бремето на страха и с това позволиш на своята духовна същност да започне избавлението от злото на бездействието благодарение на могъщото присъствие на живата вяра. И тогава тази вяра веднага ще преодолее страха пред хората за сметка на неотразимото присъствие на тази нова и всепоглъщаща любов към своите събратя, която скоро ще започне да препълва твоята душа благодарение на роденото в твоето сърце съзнание за това, че ти си Божия дете. 1:30:06:4438,1 Днес, синко, на теб ти предстои да се родиш отново. Отново да се утвърдиш като човек на вярата, мъжеството и преданото служене в името на Бога. И когато ти поново му възприемаш в себе си живота, ти поново му възприемаш вселената. Ти си се родил отново, родил си се в духа и от днес твоят живот ще стане един победоносен завършек. Неприятностите ще те закаляват, разочарованията ще те пришпорват, трудностите ще ти отправят предизвикателство, а препятствията ще ти придават сили. Стани, млади човече! Прости се с живота, прекаран в раболепен страх и малодушно бягство. Побързай назад към изпълнението на своя дълг и преживей своя живот в плът като син Божий, смъртен, който е посветен на облагородяващото служене на човека на земята в преддверието на възвишеното и безкрайно служене на Бога във вечността.
1406-5-1438,2 и този юноша Фортун в последствие стана водач на християните на Крит и близък сътрудник на Тит в неговите усилия по възпитанието на критските вярващи. 1306-6-1438,3 прекрасно отдъхвайки си и събирайки сили, пътешествениците се приготвиха за път и един ден по обед отплаваха за Картаген в Северна Африка, спирайки за два дни в Кирина. Именно тук Исус и Ганит оказаха първа медицинска помощ на момче на Имеров, което беше ранено при повредата на впрегната с волове на товарена талига. Те го отнесоха в дома му при майка му, а неговият баща Симон не можеше и да предположи, че човекът, чийто кръст той после нос по заповед на един римски войник, е на същия този непознат, който някога е помогнал на неговия син. 7. В Картаген, беседата за времето ви. Пространството. 1307-1438,4 по-голямата част от времето на път за Картаген Исус прекара в беседи със своите спътници на темите социология, политика и търговия. Те практически нито дума не размениха за религията. Гунот и Ганит за пръв път откриха, че Исус е добър разказвач и постоянно го молеха да разкаже за своя предишен живот в Галилея. Те също така узнаха, че той е бил възпитаван в Галилея, а не в Йерусалим или Дамаск. 1307-2-1438,5, когато Ганит попита какво трябва да направи, за да се здобие с приятел, забелязвайки, че повечето хора, с които се срещаха, ги теглеше към Исус, неговият учител отговори, проявявай интерес към своите събратя. Учи се да ги обичаш и не пропускай възможността да направиш за тях нещо такова, което те със сигурност желаят. И след това той цитира старата еврейска пословица, който иска да има другари, той самият трябва да бъде дружелюбен. 1307-3-1439,1 в Картаген Исус проведе продължителен и незабравим разговор с митрейския духовник за безсмъртието, времето и вечността. Този персиец получи образование в Александрия и действително желаеше да почерпи знания от Исус. Изложени на съвременен език, същината на отговорите на Исус на неговите многобройни въпроси се заключава в следното. 1307-4-1439,2 времето е поток от ограничения от времето събития, възприемани от съзнанието на сътвореното същество. Времето е название на последователното разположение на събитията, с помощта на което те се възприемат и отделят. Вселената на пространството е свързан с времето феномен при разглеждане от всяка вътрешна точка, намираща се извън неподвижната обител, рая. Движението на времето се разкрива само по отношение на това, че не се движи в пространството като времево явление. Във вселената на вселените раят и неговите божества излизат извън пределите както на пространството, така и на времето. В обитаемите светове човешката личност, в която се заселва и която ориентира духът на райския баща, е единствената свързана с физическия свят реалност, способна да излезе извън пределите на материалната последователност на ограничените във времето събития. 1307-5-1439,3 животните нямат чувство за време, каквото има човекът, но даже на човека, поради неговия тесен и ограничен възглед, времето изглежда като последователност от събития, но с възхода на човека, с неговото приближаване към центъра, разширяващият се възглед за тази поредица от събития позволява все повече да се осъзнава нейният цялостен характер. Това, което преди е изглеждало като последователност от събития, започва да се вижда като цялостен и съвършено свързан цикъл. Така съзнанието за кръговете на едновременността все повече ще изтласква предишното съзнание за линейната последователност от събития. 1307-6-1439,4 съществуват 7 различни концепции за пространството според неговата обусловеност от времето. Пространството се измерва с времето, а не времето с пространството. Бъркотията в съзнанието на учения възниква поради неспособността му да признае реалността на пространството. Пространството не е само абстрактна представа за изменението на взаимното положение на вселенски обекти. Пространството не е празно и единствената известна на човека същност, способна поне частично да преодолее пространството, е разумът. Разумът е способен да действа независимо от концепцията за пространствена организация на материалните обекти. Пространството е относително и сравнително крайно за всички същества със статут на създания. Колкото повече съзнанието се приближава към осъзнаването на 7-те космически измерения, толкова повече понятието за потенциално пространство се приближава към пределността. Но пространственият потенциал е истински пределен само на абсолютно ниво. 1307-7-1439,5 трябва да бъде очевидно, че вселенската реалност притежава разширяващо се и относително значение в зависимост от прехода на по-високи и съвършени нива на космоса. В пределен смисъл придобиващите вечен живот смъртни придобиват индивидуалност в 7-измерната вселена.
1307-8439,6 пространствено-времевата представа, съществуваща в разума с материален происход, с времето предстои постепенно да се разширява с възхода на съзнаващата е личност, постигаща нови нива на вселените. С придобиването на разум, заемащ промеждутъчно положение между материалната и духовните плоскости на битието, представите на човека за време и пространство ще бъдат неимоверно разширени както по отношение качеството на постигане, така и по отношение на количеството опит. Задълбочаващите се космически представи на прогресиращата духовна личност предстои да се разширят както по отношение дълбочината на постижението, така и по отношение на мащабите на осъзнаване. И с понататъчното развитие на личността нагоре и навътре до трансценденталните нива на наподобяване на божеството, представата за време-пространство ще се доближава все повече до извънвремевите и извънпространствените концепции за абсолютите. В относителен смисъл, и с постигането на трансцендентално ниво, тези представи за абсолютните нива трябва да възникнат в тези същества, чиято съдба е свързана с областта на пределното. 8. По пътя към Неапол и Рим. 1308-1440,1 Първата спирка по пътя в Италия беше остров Малта. Тук Исус дълго беседва с потиснат и разочарован юноша на име Клавд. Този нещастник мислеше за самоубийство, но след разговора с дамаския книжник каза: «Аз ще гледам живота в лицето, както подобава на мъж, и повече нямам намерение да играя ролята на страхливеца. Ще се върна при своя народ и ще започна всичко отново». Скоро той стана вдъхновен проповедник и циник, а още по-късно, обединявайки се с Петър, отиде да възвестява Евангелието в Испания. Но той така и никога не разбра, че човекът, вдъхновил го на Малта, беше същия този Исус, когато той впоследствие провъзгласи за спасител на света. 1308-2440,2 в Сиракуза те прекараха цяла седмица. Забележително събитие по време на това спиране беше придобиването на вяра от Езра, този отдал се на порока евреин държеше таверната, където спряха Исус и неговите другари. Възгледите на Исус покориха Езра и той помоли да му помогнат да се върне към вярата на Израил. Своето безнадежно състояние той изрази с думите: «Аз искам да бъда истински син на Авраам, но не мога да намеря Бога». Исус отговори: «Ако ти наистина желаеш да намериш Бога, то самото това желание свидетелства, че вече си го намерил. Твоята беда не е в това, че не можеш да намериш Бога, тъй като Отецът вече те е намерил, а само в това, че не познаваш Бога. Нима ти не помниш думите на пророк Еремия: «И ще ме търсите и ще ме намерите, ако ме търсите с цялото си сърце». И нима този пророк не каза: «И аз ще ви дам сърце, за да ме знаете, че съм Господ, и вие ще бъдете мой народ, а аз ще бъда вашият Бог». И нима не помниш това място от писанията. Където е казано: «Той гледа хората и ако някой каже: „Аз греших и правдата изменях и това не ми донесе полза“, той ще освободи душата на този човек от мрака и той ще види светлината». И Езра намери Бога и душата му се утеши. Впоследствие този евреин, заедно с богат и новообърнат грък, построи първата християнска църква в Сиракуза. 1308-3-1440,3 в Емесина те спряха само за един ден, но това се оказа достатъчно, за да измени живота на момчето, уличен търговец на плодове, от което Исус купи плодове и което на свой ред насити с хляба на живота. Подрастващият никога не забрави думите на Исус и неговия добър поглед, когато, хващайки го за рамото, Исус каза: «Прощавай, момче мое, поръствайки и ставайки мъж, бъди храбър. Насищайки тялото, учи се да насищаш и душата си. Моят небесен отец ще бъде с теб и ще ти показва пътя». Момчето стана привърженик на митраизма, а по-късно се обърна в християнската вяра. 1308-4-1440,4 накрая те стигнаха до Неапол и почувстваха близостта на своята цел – Рим. Гонот имаше много работа в Неапол и ако не се брои времето, в течение на което Исус изпълняваше своите задължения на преводач, цялата си почивка той и Ганит прекарваха в запознаване с града. Постепенно Ганит добре се научи да забелязва кой от хората изпитва нужда. В този град те често се сблъскваха с просеци и раздадоха много подаяния. Но Ганит така и не разбра значението на произнесените от Исус думи, когато, давайки монета на уличния просяк, той не пожела да се спре и утеши този човек със своите думи. Исус каза: «Защо да си хабя думите за този, който е неспособен да разбере какво му говорят? Духът на Отеца не може да научи и да спаси този, който е лишен от способността да стане син». Исус имаше предвид това, че този човек не притежаваше нормален разум и беше лишен от способността да реагира на духовното водачество. 1308-5-1441,1 в Неапол не стана нищо забележително, Исус ли. Юношата пребродиха целия град и със своите усмивки повишиха настроението на стотици мъже, жени и деца. 1308-6
1441,2 оттам те се отправиха към Рим през Капуа, където спряха за три дни. Водейки след себе си товарни животни, те излязоха на Апиевия път и продължиха своя път към Рим, и тримата нямаха търпение по-скоро да видят столицата на империята и най-големия град в целия свят. Книгата Орантия. Документ 130 части съдържание. Документ 132. Документ 131. Световните религии. 1.31.01.1442,1 По време на пребиваването на Исус, гонот и ганит в Александрия, юношата изгуби значителна част от своето време и немалко пари на своя баща, събирайки ученията на световните религии за Бога и неговите взаимоотношения със смъртния човек. Повече от 60 учени преводачи бяха наети от ганит за съставяне на новия обзор на съществуващите в света религиозни доктрини, засягащи божествата. И тук следва да подчертаем, че всички тези учения, описващи монотеизма, бяха в голямата си част, пряко или косвено, взети от проповедите на мисионерите на Емакивента Мелхиседек, тръгнали по всички краища на земята от своя Салимски център за разпространение на доктрините за единия Бог, Всевишния. 1.31.02.1442,2 Предлаганият по-нататък текст представлява конспект на ръкописа на ганит, подготвен от него в Александрия и Рим и пазещ се в Индия в течение на стотици години след неговата смърт. Този материал се състоеше от следните 10 раздела. 1. Цинизъм. 1.31.1.1.1442,3 Остатъчните учения на последователите на Мелхиседек, без да се смятат тези, които се запазиха в еврейската религия, най-добре бяха представени в доктрините на циниците. В подборката на ганит влизаше следното. 1.31.1.2.1442,4 Бог е най-високо от всички, Той е Всевишният на небесата и земята. Бог е съвършен кръг на вечността и Той управлява Вселената на Вселените. Той е единствен творец на небесата и земята. Както реши, така и става. Нашият Бог е единен Бог, състрадателен и милосърден. Всичко, което е възвишено, свято, истинско и прекрасно, е подобно на нашия Бог. Всевишният е светлината на небето и земята, Той е Бог на изтока, запада, севера и юга. 1.31.1.3.1442,5 Даже ако земята изчезне, ослепителният лик на Висшия ще пребъде във величие и слава. Всевишният е първият и последният, началото и краят на всичко. Има само един Бог и Неговото име е истина. Бог е самосъществуващ, Той е лишен от всякакъв гняв и враждебност, Той е безсмъртен и безкраен. Нашият Бог е всемогъщ и щедър. Макар и многолик, ние се покланяме само на самия Бог. Бог знае всичко, нашите тайни и нашите възвания, Той също така знае какво заслужава всеки от нас. Неговото могъщество е равно за всички. 1.31.1.4.1442,6 Бог дава примирие и предано защитава всички, които се боят от Него и Му се доверяват. Той дава спасение на всички, които Му служат. Цялото творение се намира във властта на Всемогъщия. Неговата божествена любов проистича от светостта на Неговата власт и обич се ражда в могъществото на Неговото величие. Всемогъщият предопредели съюза на тялото и душата и дари човека със своя собствен дух. Това, което прави човекът, трябва да завърши, но това, което прави Създателят, продължава вечно. Ние придобиваме знания от човешкия опит, но извличаме мъдрост от съзерцението на Всевишния. 1.31.1.5.1443,1 Бог пролива дъжд на земята, Той кара слънцето да свети над проръстващото зърно и ни дава обилна реколта от благи неща в този живот и вечно спасение в бъдещия свят. Нашият Бог притежава огромна власт, Неговото име е превъзходен и Неговата същност е непостижима. Когато заболееш, именно Всевишният те изцелява. Бог е изпълнен с добродетели, обърнат към всички хора, ние нямаме друг такъв другар като Всевишния. Неговото милосърдие изпълва всичко и Неговата добродетел обхваща всички души. Всевишният е неизменен. Той е наш помощник във всяка нужда. Където и да се обърнеш с молитва, пред теб ще бъде ликът на Всевишния и разкритото ухо на нашия Бог. Ти можеш да се скриеш от хората, но не и от Бога. Бог е редом с нас, Той е вездесъщ. Бог изпълва всичко и живее в сърцето на този човек, който се бои от Неговото свято име. Творението пребивава в Твореца и Творецът пребивава в Творението. Ние търсим Всевишния, а след това го намираме в своите сърца. Ти тръгваш да търсиш скъпия другар, след което го намираш в своята душа. 1.31.1.6.1443,2 Човекът, знаещ Бога, гледа на всички хора като наравни на себе си, всичките са Негови братя. Този, който е егоист, който забравя за своите братя в плът, получава за награда само умора.
Този, който обича своите събратя и чието сърце е чисто, ще види Бога. Бог никога не забравя чистосърдечността. Той ще насочи искрените сърца към истината, защото Бог е истина. 1.3.1.1.7.1443.3 В живота свой унищожавайте заблудата и преодолявайте злото с любов към живата истина. Във всички свои отношения с хората правете добро в отговор на злото. Господ Бог е милосърден и любвеобилен, Той е великодушен. Да възлюбим Бога, тъй като Той пръв ни е възлюбил. С любовта на Бога и Неговата милост ще получим спасение. Бедните и богатите са братя. Бог е техният баща. Не прави на другите злото, което не би причинил на себе си. 1.3.1.1.8.1443.4 Винаги призовавай името му и доколкото ти вярваш в неговото име, дотолкова твоята молитва ще бъде чута. Каква велика чест да се покланяш на Всевишния. Всички светове и вселени се покланят на Всевишния. И във всичките свои молитви, но с благодарност, издигни се към поклонение. Молитвеното поклонение. Пази от зло и препятства греха. Винаги да възхваляваме името на Всевишния. Този, който се крие от Всевишния, скрива своите пороци от Вселената. Когато стоиш пред Бога с чисто сърце, ти си неустрашим пред цялото творение. Всевишният е подобен на любещи баща и майка, той действително ни обича, нас, своите земни деца. Нашият Бог ще ни прости и ще насочи нашите стъпки по пътя на спасението. Той ще ни хване за ръка и ще ни доведе при себе си. Бог спасява тези, които му се доверяват, той не принуждава човека да служи в негово име. 1.3.1.1.9.1443.5 Ако вярата във Всевишния е влязла в твоето сърце, то във всички дни на своя живот ти ще бъдеш свободен от страха. Не се тревожи поради благоденствието на нечестивите, не се бой от тези, които замислят зло, нека душата се отвърне от греха, всецело се довери на Бога на спасението. Във властта на Всевишния уморената душа на блуждаещия смъртен придобива вечен покой, мъдрецът жадува божествените обятия, земното дете се стреми към защита във властта на всеобщия баща. Благородният човек жадува за това високо положение, в което душата на смъртния се слива с духа на висшия. Бог е справедлив, плодовете, не събрани в този свят от посетите от нас семена, ще получим в следващия. 2. Юдаизъм 1.3.1.2.1.1.444.1 Палестинските кенеи спасиха от забвение много от ученията на Мелхиседек и от тези документи, запазени и видоизменени от евреите, Иисус и ганите избраха следното. 1.3.1.2.1.444.2 В началото Бог сътвори небето и земята и всичко, което е на тях. И виж, всичко, което Той сътвори, е много добро. Господ е Бог, няма друг освен Него горе в небесата и долу на земята. Затова обичай Господа, твоя Бог, с цялото си сърце, с цялата си душа и с цялата си сила. Земята ще бъде изпълнена със знанията за Господа, както водите изпълват морето. Небесата възвестяват за славата Божия и сводът небесен показва неговите творения. Всеки ден говори за повече, във всяка нощ има ново знание. Няма нито език, нито наречие, където да не се чува техният глас. Велик е трудът на Господа и с мъдрост са белязани всички негови творения, величието на Господа е огромно. Той изчислява броя на звездите и нарича всички тях по имена. 1.3.1.2.3.1444.3 Велико е могъществото на Господа и няма предел неговата мъдрост. Казва Господ, както небето е по-високо от земята, така и моите пътища са по-високи от вашите пътища и моите мисли са по-висши от вашите мисли. Господ открива дълбокото и съкровеното, тъй като светлината обитава с него. Господ е милосърден и милостив, той е търпелив и пълен с добродетели и истини. Благ и праведен е Господ, той насочва кротките към правдата. Вкусете и ще видите, че Господ е благ. Благословен е този, който се уповава на Бога. Бог е спасение и сила наша, вечна помощ в нещастията. 1.3.1.2.4.1444.4 Милостта Господня е от века до века над онези, които се страхуват от Него, и правдата Негова е даже за децата на нашите деца. Господ е милостив и изпълнен със състрадание. Господ е добър към всеки и милосърден към цялото творение, Той изцелява съкрушените сърца и изцелява техните рани. Къде да отида от Божия дух? Къде да избягам от Божественото присъствие? Така говори Висшият и Превъзнесеният, обитаващ във вечността, чието име е Светият, аз живея на висота в светилище, а също така и с този, чието сърце е съкрушено и чието дух е смирен. Никой не може да се скрие от нашия Бог, тъй като Той изпълва небето и земята. Нека се веселят небесата, нека тържествува земята. Нека кажат всички народи, Господ царува.
Благодарете на Бога, тъй като Неговата милост ще пребъде във вековете. 1.3.1.2.5.1444.5 Небесата възвестяват Неговата правда и всички народи виждат Неговата слава. Този Бог ни сътвори, а не ние себе си, ние сме Неговият народ и овцете на Неговото пасбище. Милостта му е вечна и истината му се пази за всички поколения. Нашият Бог е владетел над народите. Нека се изпълни с Неговата слава земята. Нека хората благодарят на Господа за Неговата добродетел и за Неговите чудесни дарове за децата човешки. 1.3.1.2.6.1444.6 Бог е сътворил човека почти божествен и увенчал Неговата любов и милосърдие. Господ знае пътя на праведните, а пътят на нечестивите ще загине. Източникът на мъдростта е в страха пред Господа, разбирането е познание на Висшия. Казва Всемогъщият Бог, върви пред мен и бъди съвършен. Не забравяй, че гибелта предшества гордостта, падението – надменността. Владеещият себе си е посилен от завоевателя на града. Така казва Господ Бог, Светият. Връщайки се към своя духовен покой, ще бъдете спасени в тишина ви. Упование ще бъде силата ваша. Надяващите се на Господа отново ще придобият своята сила, те ще издигнат крила като орли. Те бягат и не слабеят, вървят и умора не знаят. Господ ще те избави от твоя страх. Казва Господ, не бой се, защото аз съм с теб. Не се смущавай, защото аз съм твоят Бог. Аз ще ти дам сили, аз ще ти помогна, да, аз ще те поддържам с дясната ръка на моята праведност. 1.3.1.2.7.1445.1 Бог е нашият баща, Господ е нашият изкупител. Бог е създал вселенските воинства и Той ги пази всичките. Праведността му е като планина, а справедливостта като бездънен океан. Той ни пои. От реката на своето блаженство и в неговата светлина ние ще видим светлината. Какво щастие е да благодарим на Господа и да пеем възхвали на Всевишния, да показваме милост сутрин и божествена преданост всяка нощ. Царството Божие ще пребъде вовеки и ще управлява Той всички поколения. Господ е мой пастир, няма да се нуждая от нищо. Той ме полага на зелена поляна, Той ме води до тихи води. Той придава сили на моята душа. Той ме води по пътеката на праведността. Не се страхувам от злото, даже когато преминавам през тъмната долина на смъртта, защото Бог е с мен. До края на моите дни благостта и милосърдието ще бъдат с мен и аз ще се заселя в дома Господен навеки. 1.3.1.2.8.1445.2 Яхве е Богът на моето спасение, за това ще се уповавам на Божественото име. Ще се уповавам на Господа с цялото си сърце, няма да разчитам на своето собствено разбиране. Във всички мои пътища ще го признавам и Той ще ме води. Господ е верен, Той е верен. На своето слово, дадено на този, който му служи, праведният ще бъде. Жив чрез своята вяра. Ако не правиш добро, то това е, защото пред вратата лежи грях, хората женат разураното от тях зло и посетия от тях грях. Не завиждай на творещите зло. Ако таиш беззаконие в своето сърце, Господ няма да те чуе, ако грешиш против Бога, ти вредиш на своята собствена душа. Бог ще съди всички хорски дела, добри или зли. Какъвто са твоите мисли, такъв си и ти. 1.3.1.2.9.1445.3 Господ е близък до всички, които го зоват искрено и истински. Сълзите могат да се леят цяла нощ, но на сутринта идва радост. Веселото сърце е благотворно като целебно лекарство. Бог нищо няма да отнеме от тези, които през живота вървят непоручно. Почитай Бога и се подчинявай на Неговите повели, защото в това е цялото задължение на човека. Така казва Господ, създал небето и сътворил земята, няма друг Бог освен мен, Бога праведен и спасяващ. Обърнете се към мен и ще бъдете спасени, хора от далечни страни. Вие ще ме търсите и когато правите всичко от все сърце, ще ме намерите. И цялата земя ще бъде за кротките и ще се насладят те с мир. Сещият зло ще пожене беда, сещите вятър ще поженат буря. 1.3.1.2.1.0.1445.4 Елате и ще разсъдим, казва Господ. Ако вашите грехове са като пурпур, то ще побелеят те като сняг. Ако те са пурпурно-червени, ще ги избеля като вълна. За нечестивите няма мир, греховете ваши ви удържат от цялото добро. Бог е здравето на моя дух и радостта на моята душа. Вечният Бог е моята сила, Той е нашето убежище, нас ни охранява вечното могъщество. Господ е близък към тези, които са със съкрушено сърце, Той спасява всички, които по дух са подобни на деца. Много са скърбите на праведния и от всички ще ги. Избави Бог. Довери се на Господа, уповавай се на Него и Той ще стори. Живеещият в тайната обител на Всевишния ще се засели в сянката на Всемогъщия.
1.31.2.1.1.1445.5 Обичай ближния си като самия себе си, не тъй зло против другите хора. Не прави на друг това, което е ненавистно на самия теб. Обичай своя брат, защото Господ е казал, аз ще обичам щедро своите деца. Пътят на справедливите е като светило лъчезарно, което се разгаря до светлината на деня. Мъдрите ще сият като ясно небе и обърналите мнозина към правдата, като звезди вовеки, завинаги. Да остави нечестивият своя път, а неправедният. Своите метежни помисли. Казва Господ, нека се обърнат към мен и аз ще ги помилвам, аз съм много милостив. 1.31.2.1.2.1446.1 Казва Господ, Създателят на небето и земята, голям е покоят на обичащите моя закон. Ето моите заповеди, възлюби ме с цялото си сърце, не се покланяй на други богове освен мен, не произнасяй на празно името ми, почитай светия съботен ден, почитай своя баща и своята майка, не убивай, не прелюбодействай, не кради, не клевети другите, не пожелавай чуждото. 1.31.2.1.1446.2 И на всички тези, които обичат Господа най-много от всичко и своите ближни като самия себе си, Бог в небесата казва, аз ще ви избавя от гроба, ще ви предпазя от смъртта. Ще бъда милосърден към вашите деца и ще бъда справедлив. Нима не казах аз за своите създания земни, вие сте синове на живия Бог. И нима не ви възлюбих с вечна любов. И нима не ви призовах да станете като мен и вечно да пребивавате с мен в рая. 3. Будизъм 1.31.31.1446.3 Ганит беше потресен, когато видя колко близък беше будизмът до това, да стане велика и прекрасна религия без Бог, без личностно и всеобщо божество. При все това той действително оказа някакво влияние върху учението на мисионерите, изпратени от Мелхиседек и продължаващи своя труд в Индия чак до появата на Буда. Исус и Ганит намериха в будистката литература следните изказвания. 1.31.1446.4 От чистото сърце ще строи радост към безкрайното, цялото мое същество ще бъде в мир с тази неземна радост. Моята душа е изпълнена с доволство и сърцето ми е изпълнено с блаженството на безметежното упование. Аз не познавам страха, аз съм свободен от тревоги. Пребивавам в увереност и моите врагове са неспособни да ме изплашат. Аз съм доволен от плодовете на моята увереност. Придобих пътя към безсмъртието, на който е лесно да стъпиш. Аз се моля за вярата, която ме поддържа в дългия път, зная, че отвъдната вяра няма да ме остави. Аз зная, че моите братя ще преуспеят, ако се проникнат от вяра в безсмъртния, тази вяра, която създава умереност, честност, мъдрост, мъжество, знание и устойчивост. Да оставим тъгата и да се откажем от страха. В своята вяра ще се придържаме към истината и праведността и неподправената мъжественост. Да се научим да размишляваме за справедливостта и милосърдието. Вярата е истинското богатство на човека, дар на добродетелта и славата. 1.31.3.3.1446.5 Презряна е нечестивостта, жалък е грехът. Унизително е злото, независимо дали то остава в помислите или се претворява в дела. Както вятърът вдига прах, така и злото извиква страдания и печал. Както сянката върви зад субстанцията на материалното тяло, така и щастието и душевният покой следват зад чистите помисли и добродетелния живот. Злото е плод на помислите, насочени по лъжлив път. Да виждаш грях в безгрешното, да не виждаш греха в грешното е зло. Злото е пътят на лъжливите учения. Тези, които избягват злото, виждайки нещата такива, каквито са, придобиват радост, защото се приобщават към истината. Служете край на своите нещастия, като възненавидите греха. Вдигайки поглед към великодушния, с цялото. Свое сърце се отвърнете от греха. Не защитавайте злото, не оправдавайте греха. Трудейки се над изкуплението на миналите грехове, вие придобивате силата, необходима за съпротивляване на греха в бъдещето. Сдържаността се ражда от разкаянието. За всяка своя постъпка се изповядвайте на великодушния. 1.31.3.4.1447.1 Бълдростта и радостта са награда за дела, достойно изпълнени в слава на безсмъртния. Никой не може да ви лиши от свободата на вашия собствен разум. Когато вярата на вашата религия освободи сърцето, когато твърд и непоколебим като планина стане разумът, тогава душевният покой ще потече спокойно като течението на река. Тези, които са уверени в спасението, завинаги ще се избавят от въжделението, от завистта, ненависта и илюзията за богатство. Макар че вярата е енергия за по-добрия живот, вие сами трябва настойчиво да претворявате своето собствено спасение. Ако желаете да придобиете увереност в своето окончателно спасение, трябва да се погрижите искрено да следвате всичко праведно. Развивайте в своето сърце увереността, която израства отвътре,
Така вие ще се насладите на възторга на вечното спасение. 1.3.1.3.5.1447.2 Нито един вярващ не може да се надява на постигане на просветлението, което дава безсмъртната мъдрост, оставайки ленив, бял, слаб, празен, безсрамен и егоистичен. Този, който е дълбокомислен, благоразумен, разсъдителен, пламенен и честен, още по време на живота си на земята може да достигне висшето просветление, идващо с покоя и свободата на божествената мъдрост. Помнете, всяко действие има свое възмездие. Злото води към печал, грехът води към мъки. Радостта и щастието са последствия на добродетелния живот. Даже злодеят използва милосърдие, докато не са съзрели неговите злодеяния, но необратим е срокът за жътва на всички плодове на злото. Нека никой не мисли за греха лекомислено, казвайки си, наказанието за прегрешението ще ме заобиколи. За вашите деяния ще ви платят със същата монета, според съда на мъдростта. Несправедливостта, допусната по отношение на вашите ближни, ще се върне обратно при вас. Създанията са неспособни да избегнат тази участ, която подготвят за себе си със своите деяния. 1.3.1.3.6.1447.3 Глупакът си казал, злото няма да ме завладее, но безопасност се придобива едва тогава, когато душата жадува за упрек, а разумът се стреми към мъдрост. Мъдра е тази благородна душа, която е дружелюбна сред враговете, спокойна сред безпокойствата, щедра сред алчността. Любовта към себе си е като плевелите на плодородното поле. Егоизмът води към печал, постоянната загриженост убива. Окрутеният разум носи щастие. Този от войните е най-велик, който покорява и подчинява самия себе си. Сдържаността е добра във всичко. Превъзходен е само този човек, който цени добродетелта и изпълнява дълга. Не позволявайте на гнева и ненависта да ви завладеят. Не говорете за никого рязко. Доволството е най-голямото богатство. Което е дадено с мъдрост, се съхранява добре. Не правете на другите това, което не бихте искали за себе си. Плащайте с добро за злото, преодолявайте злото с добро. 1.3.1.3.7.1447.4 Праведната душа е пожелана от върховната власт над целия свят. Целта на чистосърдечието е безсмъртието, делът на безразсъдния живот – смъртта. Който е честен, той не умира, нехайният е вече мъртъв. Благословен е този, който е постигнал безсмъртие. Който мъчи живите, едва ли още придобие щастие след смъртта. Безкорисните се възнасят на небето, където се радват на блаженството на безкрайната щедрост и продължават да се изпълват с благородно великодушие. Всеки смъртен, чието помисли са праведни, изказванията му благородни и действията му безкорисни, не само придобива добродетел тук, в течение на този кратък живот, но също така и след разрушаването на тялото продължава да вкусва наслаждение на небето. 4. Индуизъм. 1.3.1.4.1.1447.5 Където и да се появяха мисионерите на Мелхиседек, те навсякъде разпространяваха учението за единия Бог. Много положения в тази монотеистична доктрина, заедно с други съществуващи понятия, влязоха в последващите учения на индуизма. Исус и Ганит избраха следните откъси. 1.3.1.4.2.1448.1 Той е велик Бог, най-висш във всичко. Той е Господ, в когото е всичко. Той е създател и управляващ вселената на вселените. Бог е един, той пребивава насаме със самия себе си, той е единственият. И този един Бог е наш творец и последно предназначение на душата. Висшият е неописуемо ослепителен, той е светлината на светлините. Всяко сърце и всяко слово се освещават от тази божествена светлина. Бог е наш защитник, той поддържа своите създания и позналите го познават безсмъртието. Бог е велик източник на енергия, той е великата душа. Той извършва всеобщо господство над всичко. Този един Бог е любвеобилен, великолепен и възхитителен. Нашият Бог е виш в могъществото си, той пребивава във върховната обител. Това истинско лице е вечно и божествено, той е главният Господ в небесата. Всички пророци са го възпявали и той ни е разкрил себе си. Ние му се покланяме. О, висше лице, източнико на същества, Господи на творението и управителю на вселената. Разкри на нас, твоите създания, могъществото, правещо те неизменен. Бог е създал слънцето и звездите, той е ярък, чист и самосъществуващ. Неговото вечно знание се отличава с божествена мъдрост. Вечният е недостъпен за зло. Доколкото вселената е произлязла от Бога, той действително я управлява. Той е източник на творението и затова всички неща са утвърдени в него. 1.3.1.4.3.1448.2 Бог е надежното убежище за всеки добродетелен човек, попаднал в беда, безсмъртният се грижи за цялото човечество.
Божието спасение е трайно, а Неговата доброта – щедра. Той е любящ. Покровител, благословен защитник. Казва Господ, аз пребивавам в техните собствени души като светилник на мъдростта. Аз съм великолепието на великолепните, добродетелта на добродетелните. Където двама или трима се събират заедно, там съм и аз. Създанието е неспособно да избегне присъствието на Създателя. Господ държи сметка даже за непрестанните мигания на всеки смъртен, и ние се покланяме на това божествено същество като на наш неразделен спътник. Той е всесилен, щедър, вездесъщ и безкрайно добър. Господ е наш владетел, наше убежище, наш виш управляващ и Неговият вековен дух обитава в смъртната душа. Вечният свидетел на порока и. Добродетелта пребивава в човешкото сърце. Да се замислим дълбоко над обожаемия божествен животворец, нека Неговият дух изцяло направлява нашите мисли. От този нереален свят доведи ни в света реален. От тъмнина ни отведи до светлината. От смъртта ни отведи до безсмъртието. 1.3.1.4.4.1448.3 със своите сърца, очистени от всякаква ненавист, да се поклоним на вечния. Нашият Бог е Господ на молитвата, Той чува молбите на своите деца. Нека всички хора подчинят своята воля на Него, непоколебимия. Да се зарадваме на великодушието на Господа на молитвата. Направете от молитвата свой съкровен другар и от поклонението опора на своята душа. Ако само ми се покланяте в любов, казва Вечният, аз ще ви дам мъдрост, за да ме достигнете, защото поклонението пред мен е добродетел, присъща на всички създания. Бог просветлява печалните и дава сила на слабите. Доколкото Бог е наш силен другар, в нас няма вече страх. Ние славим името на непобедимия победител. Ние се покланяме на Него, защото Той е предан и вечен помощник на човека. Бог е наш верен вожд и надежден съветник. Той е великият източник на небето и земята, притежаващ безгранична енергия и безкрайна мъдрост. Неговото великолепие е възвишено, Неговата красота е божествена. Той е висшето убежище на Вселената и неизменен пазител на вечния закон. Нашият Бог е Господ на живота и утешител на всички хора, Той обича човечеството и помага на тези, които са в беда. Той е източник на нашия живот и добър пастир на хорските паства. Бог е наш баща, брат и другар. И в своето вътрешно същество ние жадуваме да познаем Бога. 1.3.1.4.5.1448.4 Ние сме се научили да придобиваме вяра благодарение на копнежа на нашите сърца. Ние сме постигнали мъдрост благодарение на сдържаността на нашите чувства и благодарение на своята мъдрост сме изпитали мир във висшия. Този, който е изпълнен с вяра, истински се покланя, когато неговото вътрешно аз е устремено към Бога. За нашия Бог небесата са като мантия, той обитава и в 6 други обширни вселени. Той е висшият над всичко и във всичко. Ние жадуваме нашият Господ да ни освободи от всички пороци на греха. Ние се молим на Бога като на утешител, защитник и спасител, на този, който ни обича. 1.3.1.4.6.1449.1 Духът на Пазителя на Вселената прониква в душата на простото създание. Този човек е мъдър, който се покланя на единия Бог. Тези, които се стремят към съвършенство, трябва действително да познават Господ Висшия. Този никога не се бои, който познава блажената защита на Висшия, защото Висшият казва на тези, които му служат, не бойте се, защото аз съм с вас. Богът на съдбата е нашият баща. Бог е истина. И Бог желая неговите създания да го разберат, всецело да познаят истината. Истината е вечна, тя поддържа Вселената. Нашето висше желание трябва да бъде единение с Висшия. Великият управляващ е източник на всички неща, всичко произхожда от него. И ето в какво е висшият дълг, нека никой не прави на другите това, което би било неприятно на самия него, не таете зло, не удряйте този, който ви удря, покорявайте гнева с милосърдие и побеждавайте ненависта с доброжелателност. И всичко това ние трябва да правим за това, защото Бог е добър приятел и великодушен баща, който прощава всички наши земни простъпки. 1.3.1.4.7.1449.2 Бог е нашият баща, земята е наша майка, Вселената е наша родина. Без Бога душата е пленница, знанието за Бога освобождава душата. При съзърцание на Бога, в единение с Него, идва избавление от илюзията на злото и окончателно освобождаване от всички материални връзки. Когато човек свие пространството като късче кожа, тогава ще дойде краят на злото, защото човекът ще намери Бога. О, Боже, спаси ни от тройната гибел в ада, похотта, гнева и алчността. О, душа, приготви се за духовна борба за безсмъртие. Когато дойде краят на смъртния живот, остави, без да се колебаеш, това тяло, за да се облечеш в подостойна и прекрасна форма и да се пробудиш в световете на висшия и безсмъртния, където няма страх, печал, глад, жажда или смърт.
Да познаеш Бога, значи да разбиеш веригата на смъртта. Позналата Бога душа ще се издигне във Вселената, както сметаната се появява в млякото. Ние се покланяме на Бога, на вездесъщото въздействие, великата душа, вечно. Пребиваваща в сърцата на своите създания. И на тези, които знаят, че Бог царства в човешкото сърце, е съдено да станат такива, какъвто е той, безсмъртни. Злото трябва да остане назад, в този свят, но добродетелта следва душата в небето. 1.3.1.4.8.1449.3 Само нечестивецът казва, във Вселената няма нито истина, нито управител, тя е предназначена само за нашите въжделения. Такива души са въведени в заблуждение от оскъдността на своя интелект. Така те се отказват от себе си, предавайки се на своите страсти, и лишават своята душа от радостите на добродетелите и удоволствието на праведността. Какво може да бъде повече, отколкото да изпиташ спасение от греха? Човек, видял висшия, е безсмъртен. Събратята на човека в плът са неспособни да преживеят смъртта, само добродетелта съпровожда човека в неговото вечно пътешествие напред, към радостните светли поля на рая. 5. Зороастризъм. 1.3.1.5.1.1449.4 Самият Зороастър поддържаше непосредствена връзка с потомците на мисионерите на Мелхиседек и тяхната доктрина за единия Бог стана централен постулат на религията, основана от тях в Персия. Не смятайки юдаизма, в тази религия бяха широко използвани ученията на Салим. Ганит избра следните откъси от писмените източници на тази религия. 1.3.1.5.2.1450.1 Всичко произхожда от единия Бог и всичко принадлежи на Него, премъдрия, добродетелния, праведния, светия, сияещия и величествения. Този Бог е нашият Бог, източник на нашето сияние. Той е Създател, Бог на всички благи намерения и покровител на справедливостта във Вселената. Мъдростта на живота се заключава в това, да постъпваш в съгласие с духовната истина. Бог е всевиждащ, той вижда както злите дела на нечестивците, така и добрите дела на праведниците, нашият Бог забелязва всичко за едно мигване на окото. Неговото докосване изцелява. Господ е всемогъщ благодетел. Бог протяга своята благодетелна ръка и на праведниците, и на нечестивците. Бог е създал света и е определил награда за доброто и злото. Премъдрият Бог е обещал безсмъртие на благочестивите. Души, помислите на които са чисти, а делата – праведни. Каквито желаете да станете най-много от всичко, такива и ще бъдете. Светлината на слънцето е подобна на мъдростта за тези, които виждат Бога във Вселената. 1.3.1.5.3.1450.2 Славете Бога, стремейки се към това, което е угодно на мъдрия. Покланяйте се на Бога на светлината, радостно следвайки пътищата, определени от Него с религията на отровението. Има само един висш Бог, Господ на небесните светила. Ние се покланяме на Него, сътворили океаните, растенията, животните, земята и небето. Нашият Бог е Господ, най-благотворният. Ние се покланяме на най-прекрасния, щедър безсмъртен, излъчващ вечна светлина. Бог е подалеч от всички нас и едновременно най-близо до всички нас, защото Той пребивава в нашите души. Нашият Бог е божествен и най-свят дух на рая и при все това Той се отнася към човека по-дружелюбно и от най-дружелюбното създание. Бог повече от всичко ни помага в най. Великото от всички дела, нашата мъдрост, живот, сила на душата ви. Тялото. Чрез нашите добродетелни мисли мъдрият Създател ще ни позволи да изпълним Неговата воля и с това да се здобием с претворяване на всичко това, което е божествено съвършено. 1.3.1.5.4.1450.3 Господи, научи ни как да преживеем този живот в плът и едновременно да се подготвим за следващия живот, живота на духа. Кажи ни, Господи, и ние ще изпълним Твоята повеля. Научи ни на благите пътища и ние ще тръгнем по верен път. Позволи ни да се съединим с теб. Ние знаем, че тази религия е истинска, която води до съюз с праведността. Бог е нашата мъдра същност, най-добрият. Помисъл и праведно деяние. Нека ни позволи Бог да се съединим с Божествения дух и с безсмъртието в себе си. 1.3.1.5.5.1450.4 Тази религия на мъдрия очиства вярващия от всяка порочна мисъл и греховно деяние. Аз се покланям пред Бога на небесата в разкаяние, ако съм го оскърбил с мисъл, слово или действие волно или неволно, и в своите молитви моля за милосърдие и славя за прошка. Аз зная, че ако осъзная своята вина и възнамерявам да не върша повече зло, грехът ще бъде снет от моята душа. Аз зная, че прощаването освобождава от оковите на греха. Тези, които грешат, ще получат наказание, но тези, които следват истината, ще придобият блаженството на вечното спасение. Удържай ни в своята благодат и помагай на нашите души със спасително могъщество.
ние молим за милосърдие, защото се стремим да постигнем съвършенство, ние бихме искали да станем подобни на Бога. 6. Саудуанизъм, джайнизъм. 1.3.1.6.1.1450.5 Третата група вярващи запазила ученията за единия Бог в Индия, това, което остана от ученията на Мелхиседек, се наричаха в онези дни саудуанисти. По-късно тези вярващи станаха известни като последователи на джайнизма. Техните учения гласяха 1.3.1.6.2.1450.6 Господ на небесата е всевишен. Тези, които грешат, няма да възлязат на небесата, тези, които вървят по пътищата на праведността, ще намерят място на небето. Ние придобиваме увереност в съществуването на отвъдния живот, ако знаем истината. Душата на човека е способна да възлезе на най-високото небе, за да разкрие там своята истинска духовна същност, да постигне съвършенство. Небесното състояние освобождава човека от кабалата на греха и го посвещава в крайните заповеди на блаженството. Праведният човек вече е изпитал края на греха и на всички свързани с него нещастия. Собственото аз е непреодолимият враг на човека и това аз се проявява в четирите най-големи страсти – гняв, гордост, коварство и алчност. Най-голямата победа на човека е победата му над себе си. Когато човекът чака от Бога прошка и когато той се решава да се възползва от такава привилегия, с това той вече се освобождава от страха. Човекът трябва да преминава през живота, отнасяйки се към създания, такива като него, така, както би желал да се отнасят със самия него. 7. Индуизъм 1.3.1.7.1.1451.1 едва напоследък ръкописи, разказващи за тази древна източна религия, се бяха появили в Александрийската библиотека. Това беше единствената мирова религия, за която Ганит никога не беше чувал. В тази вяра се чуваха останки от ранните учения на Мелхиседек, което се вижда от примера със следните откъси. 1.3.1.7.2.1451.2 казва Господ, всички вие приемате моята божествена сила, всички вие използвате моята милосърдна помощ. Аз получавам огромна наслада, умножавайки праведниците по цялата земя. И в красотите на природата, и в добродетелите на човека се стреми небесният принц да разкрие себе си и да покаже своята същност. Тъй като древните не знаеха моето име, аз се появих, раждайки се в света на зримото битие и преминавайки през това унижение, именно за това, човекът да не забравя моето име. Аз съм творец на небето и земята, слънцето, луната и всички звезди се подчиняват на моята воля. Аз съм управител на всички създания на земята в четирите морета. Аз съм велик и върховен, но няма да оставя без внимание молитвата дори на последния бедняк. И което и създание да ми се покланя, аз ще чуя неговите молитви и ще удовлетворя желанието на неговото сърце. 1.3.1.7.3.1451.3 Всеки път, когато човек се поддава на вълненията, той отстъпва с една крачка от водителството на духа на своето сърце. Гордостта засенчва Бога. Ако вие се надявате на небесна помощ, откажете се от своята гордост, всяка частица гордост засенчва спасителната светлина като огромен облак. Ако във вашата душа няма праведност, безполезно е да се молите за това, което е отвъд пределите на вашата душа. Ако слушам вашите молитви, то е поради това, че вие заставате пред мен с чисто сърце, свободно от лъжи и лицемерие, с душа, отразяваща истината като огледало. Ако искате да постигнете безсмъртие, оставете света и елате при мен. 8. Даоизъм 1.3.1.8.1.1451.4 Посланиците на Мелхиседек проникнаха в дълбините на Китай и доктрината за единия Бог стана част от ранните учения в няколко китайски религии, тази от тях, която се запази по-дълго от всички и която по-добре от другите отразяваше истината на монотеизма. Беше даоизмът и Ганит събра следните откъси от ученията на неговите основатели. 1.3.1.8.2.1451.5 Колко чист и спокоен е висшият, и заедно с това колко силен и могъщ, колко дълбок и непостижим е той. Този Бог от небесата е почтен прародител на всичко съществуващо. Ако познавате вечното, вие сте просветени и мъдри. Ако не познавате вечното, това невежество се проявява като зло, пробуждайки порочни страсти. Това дивно същество съществуваше преди небесата и земята. Вечният наистина е духовен, той е един, той не се изменя. Той е истинската майка на света и цялото творение се движи около него. Великият дарява със себе си хората и с това им позволява да преуспеят и да се запазят. Ако в човека има поне мъничко знания, той все едно може да върви по пътищата на висшето, той може да се подчини на волята на небесата. 1.3.1.8.3.1452.1 Всички благи трудове на истинското служение произхождат от висшето. Всичко зависи от великия източник на живота. Висшият не очаква похвала за своите дарове. Той е върховен.
в могъществото, но остава скрит от нашия взор. Той непрестанно предава своите атрибути, усъвършенствайки своите създания. Небесният разум не бърза и е търпелив в плановете си, но е твърд в своите дела. Висшият се простира над Вселената и я поддържа цялата. Колко велико и могъщо е неговото преизпълващо влияние, неговата притегателна сила. Истинската добродетел е подобна на водата, тъй като всичко благославя и на нищо не вреди. И както водата, истинската добродетел търси най-низките места, даже такива дълбини, от които останалите странят, и това е, защото тя е подобна на висшия. Висшият създава всичко и всичко създадено той поддържа и усъвършенства в духа. Как висшият поощрява, защитава и усъвършенства създанието, без да го принуждава, си остава загадка. Той води и направлява, но не изтъква себе си. Той помага на развитието, но не подчинява. 1.3.1.8.4.1452.2 Мъдрецът прегръща със своето сърце Вселената. Малкото знание е опасно. Тези, които се стремят към величие, трябва да се учат на смирение. При сътворяването на света висшият стана негова майка. Да познаваш своята майка, значи да признаваш своето синовство. Мъдър е този, който се отнася към всички части от гледна точка на цялото. Отнасяйте се към всеки човек така, сякаш стена. Негово място. Въздавайте доброта за обидата. Ако обичате хората, те ще се стремят към вас, ще ви бъде лесно да завоювате тяхното разположение. 1.3.1.8.5.1452.3 Великият висш е вездесъщ, той е отляво и отдясно, той поддържа цялото творение и пребивава във всички истински същества. Вие сте неспособни да намерите висшия, точно както сте неспособни и да намерите място, в което да го няма. Ако човек осъзнава злото на своите деяния и чистосърдечно се разкайва в греха, тогава може да очаква прошка, може да избягва наказанието, може да превръща бедствието в благословение. Висшият е надежно убежище на цялото творение, той е пазител и спасител на човечеството. Ако го търсите всеки ден, ще го намерите. Доколкото е способен да прощава греховете, той действително е по-скъп на всички хора. Винаги помнете, Бог награждава човека не за това, което той прави, а за това, което е, за това вие трябва да оказвате помощ на своите другари, без да мислите за награда. Правете добро, без да мислите за ползата за себе си. 1.3.1.8.6.1452.4 Мъдри са тези, които знаят законите на висшия. Да не знаеш божествения закон, значи да страдаш и бедстваш. Тези, които познават законите на Бога, са великодушни. Ако познавате вечния, вашата душа ще продължи духовното служене, даже ако тялото ви загине. Вие сте истински мъдри, ако осъзнаете собствената си незначителност. Ако пребивавате в света на вечния, висшият ще ви просвети. Тези, които посвещават себе си на служенето на висшия, с радост се стремят към вечното. Когато човек умира, духът се издига на крила и се отправя на дълго пътешествие към дома. 9. Конфуцианство. 1.3.1.9.1.1452.5 Даже тази от великите емирови религии, която в най-малка степен признаваше Бога, възприе монотеизма на мисионерите на Мелхиседек и техните упорити последователи. В подготвеното от Ганит кратко изложение за конфуцианството се казваше. 1.3.1.9.2.1452.6 Каквото повелява небето, е без грях. Истината е реална и божествена. Всичко изхожда от небето и великото небе не греши. Небето назначи много подчинени да помагат във възпитанието и възвисяването на помалко развитите създания. Велик, много велик е единият Бог, който управлява човека от небесата. Бог е величествен в могъществото си и страшен в съда. Но този велик Бог дари с нравствени чувства даже много малко развити хора. Щедростта на небето е непрестанна. Благосклонността е най-добрият дар на хората от небето. Небето посвети своето благородство на човешката душа, достоинството на човека са плодовете на това подарено от небето благородство. Великото небе всичко вижда и следва човека и неговите дела. И ние правилно постъпваме, когато наричаме великото небе наш баща и наша майка. Затова, ако ние сме слуги на нашите божествени прародители, можем уверено да се молим на небето. Нека винаги и във всичко да изпитваме благоговеен страх пред величието на небето. О, Боже, Всевишен и пълноправен властелин, ние виждаме, че в Твоята власт е съдът и че милосърдието проистича от Божественото сърце. 1.3.1.9.3.1453.1 Бог е с нас, затова в нашите сърца няма страх. Ако на мен ми е чужда добродетелта, то това е проявление на небето, което пребивава в мен. Но това живеещо в мен небе често предявява сурови изисквания към моята вяра. Доколкото Бог е в мен, аз реших да не оставям в своето сърце място за съмнение.
Вярата трябва да бъде изключително близка на истинската природа на нещата и аз не разбирам как човек може да живее без тази благотворна вяра. Доброто и злото не постигат човека без причина. Небето се обръща към душата на човека в съответствие с намерението на душата. Когато се заблуждавате, признавайте своята грешка без колебание и се поправяйте без забавене. 1.3.1.9.4.1453.2 Мъдрецът търси истината, а не само препитание. Целта на човека е да постигне съвършенството на небето. Високо развитият човек се стреми да измени себе си и той е свободен от тревоги и страх. Бог е с вас, нека във вашето сърце не остане съмнение. Всяко благодеяние се възнаграждава. Високо развитият човек не роптае към небето и не таи зло към хората. Не правете на другите това, което не бихте харесали, ако се направи срещу вас. Нека във всяко наказание има място за съчувствие, всячески се стремете да превърнете наказанието в благословение. Такъв е пътят на великото небе. Макар че всички създания са длъжни да умрат и да се върнат на земята, духът на благородния човек се устремява напред, за да се прояви в небесата и да се възнесе към блажената светлина на висшата яркост. 10. Нашата религия. 1.3.1.1.0.1.1453.3 Завършвайки своя напрегнат труд, събирането на ученията на емировите религии, имащи отношение към райския баща, Ганит се зае с изложението на това, което смяташе за основно съдържание на вярата в Бога, към която той стигна в резултат от ученията на Исус. Такива вероучения юношата обикновено наричаше «нашата религия». Ганит записа следното. 1.3.1.0.2.1453.4 Господ, нашият Бог, е един Господ и следва да го обичаме с целия си ум и сърце и едновременно да правим всичко, за да обичаме всичките му деца като самите себе си. Това е единият Бог. Нашият небесен баща, в когото е заключено всичко и който чрез своя дух пребивава в душата на всеки човек. И ние, Божиите деца, сме длъжни да се учим да се доверяваме на Него, предания Създател, опеката на нашите души. Всичко е възможно за нашия небесен баща. Иначе не може и да бъде, доколкото той е създател, сътворил всички неща и всички същества. Макар че не можем да видим Бога, ние можем да го познаем. И ежедневно изпълнявайки волята на небесния баща, можем да го разкрием на нашите събратя. 1.3.1.0.3.1453.5 Божественото съкровище на Божия характер трябва да се отличава с безкрайна дълбочина и вечна мъдрост. Ние няма да намерим Бога с помощта на знания, но можем да го познаем в своите сърца чрез личен опит. Макар че Неговото правосъдие може да е непостижимо, най-смиреното същество на Земята може да се удостои с милосърдието Му. Изпълвайки със себе си Вселената, Той също така живее и в нашите сърца. Нашият човешки разум е смъртен, но нашият Божествен дух е безсмъртен. Бог не само е всесилен, но и премъдър. Ако нашите далеч неидеални земни родители знаят как да обичат своите деца и да им посвещават благи дарове, то колко неизмеримо по-добре трябва благият небесен баща да знае как следва мъдро да люби своите земни деца и да им посвещава съответните благословии. 1.3.1.0.4.1454.1 Нашият небесен баща няма да позволи да загине нито едно земно дете, ако това дете желая да намери отеца и истински се стреми да стане като него. Нашият отец обича даже нечестивите и винаги е добър към неблагодарните. Ако само повече хора биха могли да познаят добродетелта на Бога, със сигурност бихме могли да ги накараме да се разкаят за своите порочни деяния и да се откажат от всички земни грехове. Всички добродетелни неща произхождат от бащата на светлината, в когото няма нито изменчивост, нито сянка на промяна. Духът на истинския Бог пребивава в сърцето на човека. Той иска всички хора да бъдат братя. Когато хората започнат да се стремят към Бога, това значи, че Бог ги е намерил и че те се стремят да го познаят. Ние живеем в Бога, както и Бог живее в нас. 1.3.1.0.5.1454.2 Аз повече няма да се удовлетворявам от вярата в това, че Бог е баща на моя народ. От днес аз ще вярвам, че Той е и мой баща. Аз винаги ще се стремя да се покланям на Бога с помощта на Духа на истината, който ще стане мой помощник, след като действително познае Бога. Но на първо място ще се покланям на Бога, учейки се да изпълнявам Божията воля на земята, това значи, че ще прилагам всички свои сили да се отнасям към своите смъртни събратя съгласно моята представа за това, което е угодно на Бога. Само живеейки такъв живот в плът, ние можем много да молим от Бога и Той ще удовлетвори нашето съкровено желание, за да бъдем по-добре подготвени за служене на своите събратя. И цялото това предано служене на Божиите деца подобрява нашата способност да приемаме и изпитваме божествена радост, висшето наслаждение, което носи водителството на Небесния Дух. 1.3.1.1.0.6
1454,3, всеки ден аз ще благодаря на Бога за неговите неизказани дарове, ще го прославям за чудесните неща, които той извършва за децата човешки. За мен той е всемогъщ, създател, сила, милосърдие, но на първо място той е мой духовен баща и като негово земно дете в нужното време аз ще тръгна на път, за да го видя. Моят учител каза, че в стремежа си към него аз ще стана подобен на него. Вярвайки в Бога, аз придобих покой в Бога. Нашата нова религия е преизпълнена с радост и тя поражда трайно щастие. Аз съм уверен, че ще запазя своята вяра до смъртта си и със сигурност ще получа за награда короната на вечния живот. 1.3.1.1.07.1454,4 Аз се уча да изпитвам всичко и да се придържам към това, което е благотворно. Във всичко ще постъпвам със своите събратя така, както бих искал те да постъпват с мен. Благодарение на тази нова вяра аз зная, че човек може да стане син Божий, но понякога изпадам в ужас, мислейки за това, че всички хора са мои братя, макар че това със сигурност е така. Аз не виждам как мога да се радвам на бащинството на Бога, докато се отказвам да приема братството на хората. Който и да призове името на Господа, ще се спаси. Ако това е вярно, то всички хора трябва да са мои братя. 1.3.1.1.08.1454,5 От днес аз ще правя добро с Кришно, ще приема правилото да се моля в усамотение. Няма да съдя, за да не бъда несправедлив към моите ближни. Аз се каня да се науча да обичам своите врагове, още не съм се научил истински да се стремя към богоподобие. Макар че виждам Бога в другите религии, аз намирам, че в нашата религия той застава попрекрасен, любящ, милосърден, личностен и положителен. Но на първо място, това възхитително и велико същество е мой духовен баща, аз съм негово дете. И с помощта на само едното искрено желание да стана такъв, какъвто е той, аз времето ще го намеря и вечно ще му служа. Накрая придобих религия, в която има Бог, чудесен Бог, Богът на вечното спасение. Книгата Орантия. Документ 131 части съдържание. Документ 133. Документ 132. Фрим. 1.3.2.0.1.1455,1 Предвид това, че Гунот донесе със себе си писмата от индийските князе до Тиберий, владетел на Рим, на третия ден след своето пристигане в Рим двамата индийци и Исус се представиха пред императора. В този ден унилият Тиберий беше необичайно весел и дълго разговаря с тях. И когато те си отидоха, императорът, имайки предвид Исус, забеляза предстоящия от дясната му страна помощник. Ако имах царствената осанка и изящните маниери на този приятел, щях да съм истински император. 1.3.2.0.2.1455,2 В Рим Ганит имаше редовни часове за учение и посещение на градските забележителности. Неговият баща беше много зает с работа, а тъй като искаше в бъдеще синът му да може да стане негов достоен приемник и да продължава да води неговите обширни търговски операции, той реши, че е дошло време да запознае юношата с деловия свят. В Рим се намираха много граждани на Индия и често един от служещите на Гунот го съпровождаше като преводач, така че в разпореждане на Исус се оказваше целият ден. Това му позволи основно да се запознае с този двумилионен град. Често можеше да го видиш във форума, центърът на политическия, правов и делови живот. Той нерядко ходеше в Капитолия и, гледайки този величествен храм, посветен на Юпитер, Юнона и Минерва, размишляваше за мрака на невежеството, в което пребиваваха римляните. Той също така прекарваше много време в Палестина, където се намираха резиденцията на императора, храмът на Аполон, а също така и гръцката и латинската библиотеки. 1.3.2.0.3.1455,3 В онези времена Римската империя включваше цяла Южна Европа, Мала Азия, Сирия, Египет и Северо-Западна Африка. Сред нейните обитатели бяха граждани от всички страни на източното полукълбо. Желанието на Исус да изучи и да се запознае с това разнолико струпване на орантийски смъртни беше главната причина, накарала го да се съгласи на това пътешествие. 1.3.2.0.4.1455,4 В Рим Исус узна много за хората, но най-ценни от всички негови разнообразни дела за 6 месеца пребиваване в този град бяха отношенията с религиозните водачи на имперската столица и това влияние, което той оказа върху тях. Към края на първата седмица Исус намери и се запозна с достойни за внимание вождове на циници, сетуици и мистерийни култове, в частност с група митристи. Беше ли за Исус очевидно, че юдеите ще отхвърлят неговата мисия или не, но той със сигурност предвиждаше, че неговите посланици скоро ще пристигнат в Рим за провъзгласяване на Небесното царство и за това по крайно удивителен начин започна да подготвя почвата за по-успешното приемане на техните проповеди. Той избра петима водещи сетуици, 11 циници и 16
Вожда на мистерийни култове и в продължение на 6 месеца прекарваше много от свободното си време в съкровени беседи с тези религиозни учители. Неговият метод за посвещение се заключаваше в следното. Той никога не критикуваше техните заблуждения и с нито един намек не засягаше слабите места в техните учения. Във всеки случай той отделяше истината, която те учиха, и започваше да осветлява и озарява тази истина в тяхното съзнание по такъв начин, че скоро тази усъвършенствана истина успешно изтласваше съпътстващото заблуждение. Така тези обучени мъже и жени бяха подготвени за последващото осъзнаване на нови, сходни истини, съдържащи се в ученията на раннохристиянските мисионери. Именно това ранно приемане на ученията на евангелските проповедници даде мощен импулс за бързо разпространение на християнството в Рим и оттук, по цялата империя. 1325-1456,1 значението на тази забележителна постъпка може да бъде разбрано по-добре, ако се отчете фактът, че само по отношение на двама от общо 32 обучени от Исус римски религиозни водачи неговите усилия се оказаха на празни. 30 души станаха централни фигури при установяване християнството в Рим, а някои от тях спомагаха също така за превръщането на главния митрейски храм в първата християнска църква на този град. Ние, гледащите човешката дейност зад кулисите и оценяващите я в светлината на изминалите от тогава 19 столетия, признаваме само три фактора, имащи първостепенно значение за създаването на ранните предпоставки за бързо разпространение на християнството по цяла Европа, а именно 1325-1456,2. Избирането и задържането на апостол Симон Петър като апостол. 1327-1456,32. Разговора в Йерусалим с Стефан, смъртта на когото доведе до обръщането в християнството на Савел от Тарс. 1328-1456,43. Предварителната подготовка на тези 30 римляни, застанали в последствие начело на новата религия в Рим и по цялата империя. 1329-1456,5. В течение на целия си живот нито Стефан, нито 30-те избрани индивиди се досещаха за това, че някога са говорили с човека, чието име стана предмет на тяхното религиозно учение. Работата на Исус с първите 32-ма избраници носеше изключително личен характер. Занимавайки се с тези хора, дамаският книжник никога не беседваше едновременно с повече от трима, рядко с повече от двама. Най-често той ги обучаваше поединично. И той беше способен да осъществи тази велика задача за религиозно възпитание благодарение на това, че тези мъже и жени не бяха сковани от традиции, те не бяха жертви на коренените предубеждения по отношение на цялото бъдещо религиозно развитие. 1320-1456,6 вече не зад планините бяха тези години, в течение на които на Петър, Павел и другите християнски учители се налагаше много пъти да слушат за този дамаски книжник, изпреварил ги толкова явно и, както те предполагаха, неосъзнато, разчиствайки пътя за тяхното идване с новото евангелие. Макар че Павел така и не се досети кой беше този дамаски книжник, малко преди своята смърт той, поради сходството в описанието на външността, действително стигна до извода, че антиохийският майстор на палатки и дамаският книжник бяха едно и също лице. Веднъж на Симон Петър, който проповядваше в Рим и чу описанието на дамаския книжник, му хрумна догадката, че този човек би могъл да бъде Исус, но той бързо отхвърли това предположение, добре знаеки, както той смяташе, че учителят никога не е бил в Рим. Едно, истинските ценности. 1321-1456,7 Ангамон, вождът на сетуиците, беше човекът, с когото Исус поговори докъсно скоро след своето пристигане в Рим. Впоследствие този човек стана голям приятел на Павел и се оказа един от убедените последователи на християнската църква в Рим. Всъщност, казано на съвременен език, Исус учеше Ангамон на следното. 1321-1457,1 Критериите за истинските ценности следва да се търсят в духовния свят и на божествените нива на вечната реалност. Възходящият смъртен трябва да разглежда всички критерии на пониските и материални нива като преходни, частични и вредни. Ученият като такъв е ограничен от откриването на взаимовръзките на материалните факти. Строго казано, той няма право да нарича себе си нито материалист, нито идеалист, иначе той се отказва от подхода на истински учен, тъй като всякакви подобни определения на отношенията са самата същност на философията. 1321-1457,2 в отсъствие на съразмерни успехи и духовни постижения на човечеството на ограниченото развитие на. Изключително материалистичната култура може с времето да се превърне в заплаха за цивилизацията.
чисто материалистичната култура, тъй в самата себе си потенциалното зърно на унищожението на всички научни стремежи, тъй като самото отношение предвещава окончателния крах на цивилизацията, отказала се от своето чувство за нравствени ценности и отрекла се от постигането на духовни цели. 1.3.2.1.4.1457.3 Ученият материалист и крайният идеалист винаги ще се карат един с друг. Това не се отнася до тези учени и идеалисти, които притежават общ критерий за високи нравствени ценности и нива на духовност. Във всяка епоха материалистите и идеалистите трябва да осъзнават, че те са подсъдими в съдебна зала, където мерило са потребностите на човека. Те трябва да се въздържат от всякакви вражди помежду си, доблесно стремейки се да оправдаят продължението на своето съществуване на голяма преданост към делото на човешкия прогрес. Ако в който и да е век така наричаната наука или религия е лъжлива, то тя трябва или да се очисти, или да освободи пътя към материална наука или духовна религия от поистински и по-достоен тип. 2. Добро и зло. 1.3.2.1.1457.4 Март беше признат вожд на римските циници и той стана голям приятел на дамаския книжник. Ден след ден той беседваше с Исус и нощ след нощ слушаше неговото възвишено учение. Един от най-важните разговори с Март стана беседата. Призвана да даде отговор на въпроса на този искрен книжник за доброто и злото. Всъщност, изразено на езика на 20 век, Исус каза следното. 1.3.2.2.1457.5 Братко, добро и зло са само думи, означаващи относителни нива на човешкото разбиране на достъпната за наблюдение Вселена. Ако ти си етически ленив и социално равнодушен, твои критерии за добро могат да станат днешните социални обичаи. Ако си духовно непълноценен и морално неразвит, твои критерии за добро могат да станат религиозните обичаи и традиции на съвременниците ти. Но душата, преживяваща времето и преминаваща във вечността, трябва да направи жив и личен избор между доброто и злото, избор, определен от истинските ценности на духовните критерии, които са установени от Божествения дух, изпратен от Отеца за пребиваване в сърцето на човека. Този вътрешен дух е критерий за запазване на личността. 1.3.2.2.1457.6 Добродетелта, както и истината, винаги е относителна и неизбежно противопоставена на злото. Именно възприемането на тези качества на добродетелта и истината позволяват на еволюиращите души на хората да приемат личните, основани на избор решения, задължителни за придобиването на вечен живот. 1.3.2.2.1458.1 Духовно слепият индивид, последователно подчиняващ се на научния диктат, социалния обичай и религиозната догма, се излага на голяма опасност, тъй като рискува да принесе в жертва своята нравствена независимост и да загуби своята духовна свобода. За такава душа е подготвена съдбата на интелектуален папагал, социален автомат и роб на религията. 1.3.2.2.1458.2 Добродетелта винаги расте, стремейки се към нови нива на все по-голяма свобода на нравствено самопознание и придобиване на духовна личност, към откриване на вътрешния настройчик и отъждествяване с него. Опитът е благо, когато повишава възприемането на красотата, укрепва нравствената воля, задълбочава разбирането на истината, разширява способността да обичаш и служиш на своите събратя, възвисява духовните идеали и обединява висшите временни човешки подбуди с вечните планове на вътрешния настройчик. И всичко това води непосредствено към повишаване на желанието да изпълниш волята на Отеца и с това усилва божествената страст, да намериш Бога и да станеш подобен на Него. 1.3.2.2.6.1458.3 С възхода по Вселенската стълба за развитие на създадените същества вие ще откриете, че ръстът на добродетелта и намаляването на злото напълно съответства на вашата способност да възприемате добродетелта и да разбирате истината. Способността да се придържаш към погрешна представа или да изпитваш злото се изгубва окончателно само при постигането от възходящата човешка душа на висшите духовни нива. 1.3.2.2.7.1458.4 Добродетелта е жив, относителен, винаги прогресиращ и неизменно личен опит, който е извечно взаимосвързан с разбирането на истината и красотата. Добродетелта се открива в признаването на позитивните истински ценности на духовното ниво, които в човешкия опит трябва да се противопоставят на своята негативна противоположност, на сенките на потенциалното зло. Добродетелта се открива в признаването на истинските ценности на духовното ниво, които в човешкия опит трябва да се противопоставят на своята активна противоположност, сенките на потенциалното зло. 1.3.2.2.8.1458.5 Докато вие не достигнете нивата на рая, добродетелта винаги ще остава повече стремеж, отколкото постижение, повече цел, отколкото опит от придобиване. Но едновременно с жаждата за праведност вие изпитвате растящо удовлетворение от частичното постигане на добродетелта.
Присъствието в света на добродетели и злото само по себе си е положително доказателство за съществуването на реалността на нравствената воля на човека, личността, която по такъв начин разпознава тези ценности и е способна също така да избира между тях. 1.3.2.2.9.1458.6 Към времето на достигане на рая способността на възходящия смъртен да се приобщава към истинските и духовни ценности се увеличава до толкова, че нейн резултат се оказва постигането на съвършенство на притежанието на светлината на живота. Такава усъвършенствана духовна личност толкова изцяло, толкова божествено и духовно се обединява с позитивните и висши качества на добродетелта, красотата и истината, че става напълно невероятно подобен праведен дух да може да хвърли някаква негативна сянка върху потенциалното зло, попадайки под търсещия просветващ поток от божествено сияние на безкрайните управители на рая. Във всички такива духовни личности добродетелта повече не е частична, сравнителна и относителна. Тя става божествено пълна и духовно изчерпваща. Тя достига чистотата и съвършенството на висшия.